308,1, явявайки се главата на вечерните звезди на Небадон. Аз съм изпратен на Урантия от Гавраил, за да разкажа за седемте посвещения на властелина на Вселената, Михаил Небадонски, а името ми е Гавалия. В своето изложение аз ще се придържам стриктно към ограниченията, наложени ми от моите пълномощия. 1.1.9.0.2.1308,2 посвещението е неотменим атрибут на райските синове на всеобщия баща. В своя стремеж да се приближат към жизнения опит на подчинените им живи създания, различните категории и райски синове отразяват божествената същност на техните райски родители. Начало на този обичай положи вечният син на райската троица, седемкратно посветил се на седемте кръга на Хавуна в епохата на възхода на Гранд Фанда и първите странстващи, пристигащи от времето и пространството. И вечният син продължава да посвещава себе си на локалните вселени на пространството в лицето на своите представители, синовете от категорията на Емихайловците и Авоналовците. 1.1.9.0.3.1308,3, когато вечният син посвещава на една запланувана локална вселена син създател. Този син създател поема пълна отговорност за изпълнението, управлението и строежа на тази нова вселена. В частност, той дава на вечната троица тържествена клетва да не става пълновластен управител на новото творение преди успешното завършване от него на седем посвещения като създания и утвърждаването му от извечно древните на съответната свръхвселена.
Такова задължение се поема от всеки син Михаил, изявяващ желание да напусне рая, за да пристъпи към формиране и създаване на Вселена. 1.1.9.0.4.1308.4 Смисълът на тези въплъщения като създания се заключава в това, да позволи на такива създатели да станат мъдри, благожелателни, справедливи и внимателни властелини. Справедливостта е присъща на тези божествени синове, но опитът от сменящите се едно друго посвещение им придава милосърдна отзивчивост. Милосърдието им е свойствено, но подобен опит им позволява да станат милосърдни в нови, допълнителни аспекти. Тези посвещения са последните степени на тяхното образование и подготовка за изпълнението на възвишените задачи, свързани с управлението на локалните вселени в духа на божествената праведност и справедливите решения. 1.1.9.0.5.1308.5 Макар че многобройните блага се полагат на много светове, системи и съзвездия, точно както и различните категории вселенски разумни същества, засегнати от тези посвещения и изпитали на себе си тяхното благотворно въздействие, при все това първата поред задача на такива деяния е завършването на личната подготовка и вселенско образование на самия син създател. Тези посвещения нямат принципно значение за мъдрото, безпристрастно и ефективно управление на локалната вселена, но те са абсолютно необходими за справедливото, милосърдно и отзивчиво управление на такова творение, изобилстващо с различни форми на живот и милиарди разумни, но несъвършени създания. 1.1.9.0.6.1308.6 Синовете и Михайловци пристъпват към създаването на Вселена с чувството на цялостна и справедлива доброжелателност към различните категории, създадени от тях същества. Те притежават неистощимо милосърдие към всички тези разнообразни създания, точно както и жалост към тези, които са се отклонили от пътя, потъвайки в тресавището на собствения си егоизъм. Новродената справедливост и праведност са недостатъчни за извечно древните. Тези триединни управители на свръхвселените никога няма да утвърдят даден син създател като властелин на Вселена, докато той действително не познае възгледите на своите собствени създания благодарение на фактическия опит, получен в средата на тяхното съществуване в облика на самите тези създания. Така тези синове стават разумни и внимателни управители, те познават различните групи, които управляват и над които се разпространява тяхната вселенска власт. Благодарение на живия опит те овладяват практическо милосърдие, способност за справедливо съждение и търпение, които се раждат в емпиричното съществуване в облика на създания. 1.1.9.0.7.1309.1 По-настоящем локалната вселена Небадон се управлява от син създател, завършил своя път на посвещения. Милосърдно и справедливо господства този властелин в обширните владения на своята еволюираща и усъвършенстваща се вселена. Михаил Небадонски е 611-121 посвещение на вечния син на пространствено-времевите вселени и той пристъпи към създаването на вашата локална вселена преди около 400 милиарда години. Михаил се подготви за своето първо неизпитано пътешествие, своето първо посвещение, приблизително по това време, когато Урантия започна да придобива своята настояща форма, т.е. преди около 1 милиард години. Неговите посвещения се осъществяваха с интервал от приблизително 150 милиона години и последното от тях премина на Урантия преди 19 столетия. Аз пристъпвам към излагането на същността и характера на тези посвещения в тази степен, в която ми позволяват моите пълномощия. 1. Първото посвещение. 1.1.9.1.1309.2 Събитието, състояло се в Селвингтон преди около милиард години, носеше тържествен характер. Събралите се тук ръководители и глави на Вселената Небадон чуха обявяването на Михаил за това, че скоро властта в Небадон ще премине към неговия старши брат Емануил за времето, през което той, Михаил, ще отсъства, изпълнявайки неразкрита мисия. Това беше единственото съобщение по отношение на ставащото, ако не се смята предаденото по системата. За далечна връзка прощално обращение към бащите на съзвездията, в което, сред други инструкции, се казваше, и за този срок аз ви оставям под опеката на Емануил, докато аз отсъствам, изпълнявайки призива на моя райски баща. 1.1.9.1.2.1309.3 отправил своето прощално послание. Михаил се появи на стартовото поле на Селвингтон, както това вече беше ставало неведнъж, когато се готвеше да отиде в Оверса или Рая, но този път той се появи сам. Своето прощално обращение той завърши с думите: аз ви напускам незадълго. Зная, че много от вас биха искали да ме съпровождат, но не можете да отидете там, за където съм тръгнал. На вас не ви е дадено да направите това, което се готвя да направя аз. На мен ми предстои да изпълня волята на райските божества и когато завърша своята мисия и придобия този опит, отново ще заема своето място сред вас. Произнасяйки тези думи, Михаил Небадонски изчезна от поле зрението на събралите се и се появи едва след 20 години. Стандартно време. В целия Селвингтон само божествената
Попечителка и Емануил знаеха за ставащото, а извечно единният сподели своята тайна само с главния администратор на Вселената, Гавраил, ясната утринна звезда. 1.1.9.1.3.1309.4 Всички обитатели на Селвингтон, столичните светове на съзвездията и системите се събраха в своите приемни станции за вселенска връзка, надявайки се да узнаят нещо за мисията и местонахождението на сина Създател. Едва на третия ден след заминаването на Михаил се появи съобщение, което можеше да внесе някаква яснота. В този ден в Селвингтон беше прието послание, предадено от сферата на Мелхиседек, централния свят от тази категория в Небадон, което само констатира необичайното и нечувано явление, днес на обед в приемното поле на този свят се появи необичаен син Мелхиседек, не от нашето число, но напълно приличащ на нас. Той пристигна в съпровод само на един умняфим, с мандат на Оверса с разпореждане на извечно древния, утвърдено от Емануил Селвинтонски, насочен към името на нашия глава и предписващ да бъде прият този нов Мелхиседек в нашата категория и да бъде прикрепен към извънредната служба на Мелхиседек в Небадон. Бяха дадени съответните указания, разпореждането е изпълнено. 1.1.9.1.4.1310.1 Това е практически всичко, което може да се намери в архивите на Селвингтон относно първото посвещение на Михаил. Нова информация се появи едва след 100 години урантийско време, когато беше регистриран фактът на завръщането на Михаил и неговото необявено възобновяване на функциите на ръководител на Вселената. Но в света на Мелхиседек може да се види необичаен документ. Разказът за служенето на този уникален син Мелхиседек, член на извънредния корпус на дадената епоха. Това свидетелство се пази в скромен храм, който понастоящем стои пред дома на бащата Мелхиседек и представлява разказ за служенето на този временен син Мелхиседек във връзка с изпълнението от него на 24 извънредни вселенски мисии. Едва неотдавна отново прочетено от мен, това повествование завършва със следните думи 1.1.9.1.5.1310.2 и в този ден, на обед, без предварително обявяване и в присъствието на само трима члена от нашето братство, този временен син на нашата категория изчезна от нашия свят така, както се появи. Съпровождан от само един умняфим, завършвайки това свидетелство, ние потвърждаваме, че този посетител живя като Мелхиседек в образа на Мелхиседек. Той се трудеше като Мелхиседек, предано изпълнявайки всички свои задачи като извънреден син от нашата категория. С общо съгласие той стана глава на Мелхиседек, заслужавайки нашата любов и поклонение със своята несравнена мъдрост, възвишена любов и висша преданост към своето дело. Той ни обичаше, разбираше ни и служеше заедно с нас и ние завинаги ще останем негови верни и предани събратя Мелхиседек, тъй като този, който дойде в нашия свят като непознат, навеки стана вселенски попечител, носещ в себе си същността на Мелхиседек. 1.1.9.1.6.1310.3 Ето всичко, което ми е позволено да ви разкажа за първото посвещение на Михаил. Разбира се, ние добре разбираме, че този удивителен Мелхиседек, толкова тайнствено служил заедно с Мелхиседек преди 1 милиард години, беше не друг, а въплатилият се Михаил, изпълняващ своето първо посвещение. В архивите няма определени свидетелства, че този уникален идеен Мелхиседек е бил Михаил. Но съгласно всеобщото мнение е било точно така. Възможно е действителното изложение на този факт да може да се намери само в архивите на сферата на сина, но архивите на този таен свят са закрити за нас. Само в този свещен свят на божествените синове са до край известни тайните на въплъщението и посвещението. Всички ние знаем фактите, свързани с посвещенията на Михаил, но не разбираме как са се осъществявали те. Ние не знаем как управителят на Вселената, създателят на Мелхиседек, е способен по толкова внезапен и тайнствен начин да стане един от тях и като член от тяхната категория да живее сред тях и да се труди сред тях като син Мелхиседек в течение на 100 години. Но това беше така. Второто посвещение. 1.1.9.2.1.1310.4 В продължение на почти 150 милиона години от посвещаването на Михаил в образа на Мелхиседек във Вселената Небадон всичко беше благополучно. Но ето че след изминаването на това време в 11-та система на 37-то съзвездие започна да се създава тревожна ситуация. Тя беше свързана с заблуждение на сина Ланунандек, властелина на системата, по отношение на което бащите на съзвездията произнесоха решение, утвърдено от райския съветник, извечно верния, но протестиращият властелин на система не искаше да се примири с такова решение. След повече от 100 години недоволният син вдигна своите партньори на едно от най-широко разпространените и разрушителни въстания против пълновластието на сина Създател, избухвали някога във Вселената Небадон, въстание, отдавна разгледано в съдилищата и прекратено от действието на извечно древните на Увърса. 1.1.9.2.2.1311.1 в течение на повече от 20 години стандартно. Време на Небадон този метежен властелин на система, Лутентия.
господстваше на своята столична планета, след което всевишните, с одобрението на Увърса, се разпоредиха за неговата изолация и се обърнаха към управителите на Селвингтон с молба да изпратят нов властелин на система, който да поеме управлението на тази раздирана. От противоречия попаднала в задънена улица система от обитаеми светове. 1192-3-1311,2 едновременно с получаването в Селвингтон на тази молба Михаил се обърна с второто от своите удивителни изявления, в което изрази намерението да напусне столицата на Вселената, за да изпълни призива на моя райски баща, обещавайки да се върна в необходимото време и съсредоточавайки цялата власт в ръцете на своя райски брат Емануил, извечно единия. 1192-4-1311,3 след това използвайки същия метод, както и при заминаването за посвещаване в образа на Мелхиседек, Михаил отново се прости със своята столична сфера. Три дни след това необяснено прощаване в резервния корпус на първичните синове Ланунандек на Небадон се появи нов и непознат син. Този нов син се яви по обед без обявяване, съпровождан само от един тертяфим, представяйки мандат от извечно древния на Увърса, който беше утвърден от Емануил Селвингтонски и предписваше да се назначи този нов син в 11-та система на 3-7, то съзвездие като приемник на преместения Лутентия, а. Също така го снабди с всички пълномощия, необходими за изпълняване на задълженията на властелин на системата чак до назначаването на нов властелин. 1192-5-1311,4 в течение на повече от 17 години и по. Вселенското времеизчисление този удивителен и неизвестен временен управител водеше делата и мъдро разрешаваше трудностите, с които се сблъска тази попаднала в задънена улица и деморализирана система. Нито един властелин на система не се е ползвал с такава гореща любов или такова масово почитане и уважение. Справедливо и милосърдно новият управител въвеждаше ред в тази неспокойна система и едновременно с това търпеливо помагаше на всички свои подопечни. Той даже оказа чест на своя метежен предшественик, предлагайки му съвместно управление, в случай, че той поднесе извиненията си на Емануил за своето неблагоразумие. Но Лутентия отхвърли предложеното му милосърдие, знаейки добре, че този необичаен властелин на система беше не друг, а Михаил, същият този вселенски управител, към когото той толкова скоро бе отправил предизвикателство. Но милиони объркани и заблудени последователи на Лутентия получиха прошка от този нов управител, известен по това време като властелина спасител на системата Палония. 1192-6-1311,5, но ето че настана този паметен ден, когато пристигна новият властелин на система, назначен от властите на Вселената като постоянен приемник на преместения Лутентия, и цялата Палония скърбеше, разделяйки се с най-благородния и най-милосърден управител на система, известен някога в Небадон. Обичаше го цялата система, пред него се прекланяха неговите събратя от всички групи синове Ланунандек. Неговото отпътуване не беше незабележимо, в деня, когато той напускаше столицата на системата, беше устроено пишно празненство. Даже неговият заблудил се предшественик отправи следното послание, справедлив и праведен си ти във всички свои дела. Макар че аз както и преди отхвърлям управлението на рая, съм принуден да призная, че ти си справедлив и милосърден управляващ. 1192-7-1312,1 и след това временният глава на метежната система напусна планетата, която управляваше в течение на кратък срок, и след. Три дни Михаил се появи в Селвингтон и възобнови ръководството си над Вселената Небадон. Скоро последва третата увърска декларация за повишаване пълномощията на Михаил и неговата власт. Първата декларация се появи във връзка с неговото пристигане в Небадон, втората беше обнародвана скоро след неговото посвещение в образа на Мелхиседек, и ето сега, след завършването на втората мисия, посвещението в облика на Ланунандек, се появи третата. Третото посвещение. 1192-3-1312,2 Висшият съвет на Селвингтон тъкмо успя да завърши обсъждането на обращението на носителите на живота на планета 217 в система 87 от съзвездие 61, в което те молеха да им изпратят на помощ материален син. В онези времена тази планета влизаше в състава на система от обитаеми светове, където още един властелин на система се беше отклонил от пътя, по онова време това беше второто въстание от този род в цялата Небадон. 1192-3-1312,3 по молба на Михаил действията по отношение на петицията, отправена от носителите на живота на тази планета, бяха преустановени в очакване на разглеждането от Емануил и получаването на неговия отзив. Това не беше обичайната процедура. Аз добре помня, че всички ние очаквахме нещо необикновено и не ни се наложи да чакаме дълго. Със своето следващо решение Михаил предаде управлението на Вселената на Емануил, а командването на небесните сили повери на Гавраил и снемайки по такъв начин от себе. Си административните пълномощия, той се прости с вселенския майчински дух и изчезна от стартовото поле на Селвингтон точно така,
както това вече беше ставало в двата предидущи случая. 1193-3-1312,4, както можеше да се очаква, на третия ден в столичния свят на 8-7, та система, влизаща в 61-то съзвездие, се появи на обичаен материален син, съпровождан само от един секунафим, и представи мандата на извечно древния на Увърса, утвърден от Емануил Селвингтонски. Временният властелин на системата веднага назначи този нов и таинствен материален син, изпълняващ задълженията на планетарен принц от свят 217, и това назначение беше веднага утвърдено от Всевишните от съзвездие 61. 1193-4-1312,5, така започна нелекият живот на този уникален материален син в изолирания свят в условията на разкол и въстание, в свят, намиращ се в блокирана система, лишена от каквато и да било пряка връзка с външния свят, в свят, където му се наложи да се труди в самота в продължение на живота на цяло планетарно поколение. Този извънреден материален син се здоби с покаяние и поправяне на падналия планетарен принц и целия му персонал и стана свидетел на връщането на планетата към вярно служене под управлението на Рая, в този вид, в който той е установено в локалните вселени. В надлежното време на тази възродена и спасена планета пристигнаха материален син и материална дъщеря и веднъж по обед, след като те бяха по подобаващ начин въведени в длъжност като зрими планетарни управители, този временен или извънреден планетарен принц официално се прости с планетата и изчезна. След това на третия ден Михаил се появи на своето привично място в Селвингтон и скоро по свръхвселенската система за далечна връзка беше предадена декларация на извечно древния, обявяваща за поредния напредък във владичеството на Михаил Небадонски. 1193-5-1312,6, за съжаление аз нямам право да разкажа за търпението, силата на духа и умението, с които този материален син посрещаше трудностите на попадналата в задънена улица планета. Възстановяването на този изолиран свят е една от най-вълнуващите страници в Небадонските хроники на спасението. Към края на тази мисия за цялата Небадон стана понятно защо техният любим управител реши да измине пътя на повтарящите се посвещения в образа на представител на една от подолу стоящите категории разумни същества. 1193-6-1313,1 посвещенията на Михаил като син Мелхиседек, после като син Ланунандек, а след това като материален син са еднакво таинствени и не се поддават на обяснение. Във всеки отделен случай той се появяваше внезапно като напълно развит индивид от съответната категория. Тайната на такива въплъщения е известна само на тези, които са допуснати до вътрешния кръг от архивите на свещената сфера на сина. 1193-7-1313,2. От времето на удивителното посвещаване като планетарен принц в един от изолираните и обхванати от въстание светове нито един материален син и нито една материална дъщеря на Небадон даже не са си помисляли да се оплачат от своето назначение или да се позоват на трудностите на своите планетарни мисии. Защото материалните синове винаги знаят, че в лицето на Сина Създател на Вселената те ще срещнат разбиращ властелин и отзивчив приятел, този, който е изпитан и изкушен във всичко, така, както са длъжни да преминат изкушенията и самите те. 1193-8-1313,3, след всяка от тези мисии настъпваше период на още попредано служене, на укрепване на лоялността сред всички небесни разумни същества от вселенски происход, докато всяка нова посвещенческа епоха се характеризираше с прогрес и усъвършенстване на всички видове вселенска администрация и всички методи на управление. От времето на това посвещение нито един материален син или дъщеря не се присъединиха осъзнато към въстание против Михаил, те твърде силно го обичат и почитат, за да бъдат способни някога съзнателно да го отхвърлят. В последно време адамовците биваха отклонявани от истинския път само вследствие предателството и софистиката на метежни личности от повисш тип. 4-4-то посвещение 1194-1313,4 приближаваше се краят на едно от периодическите хилядолетни огласявания на Увърса, когато Михаил пристъпи към предаване на управлението на Небадон в ръцете на Емануил и Гавраил и, разбира се, помнейки какво се беше случвало в миналото. Всички ние се приготвихме да станем свидетели на отпътуването на Михаил за осъществяването на четвъртата посвещенческа мисия и не се наложи да чакаме дълго, тъй като скоро той се появи на стартовото поле на Селвингтон и изчезна от погледа. Ни 1194-2-1313,5, на третия ден след това изчезване сред предадената в Увърса по системата за далечна връзка информация ние отбелязахме важно съобщение, изпратено от центъра на Небадонските серафини. Съобщаваме за неочакваното пристигане на неизвестен серафим, съпровождан от единичен свръхнафим и Гавраил Селвингтонски. По резултатите от проверката този свръхнафим съответства на висшата категория ангели и той вече е зачислен в корпуса на обучаващите съветници. 1194-3-1313,6
По време на това серафическо посвещение Михаил отсъстваше от Селвингтон в течение на 40 години стандартно вселенско време. През това време той служеше като обучаващ съветник, вие бихте казали, като личен секретар, при 26 различни изтъкнати учители, действащи в 22 различни свята. По време на своето последно или завършващо назначение той изпълняваше задълженията на съветник и помощник, прикрепен към посвещенческата мисия на Троичен син учител в свят. 462 от система 84, влизаща в съзвездие 3 на Вселената Небадон. 1194 1314,1 за всичките 7 години от това назначение троичният син учител нито веднъж не беше напълно уверен в личността на своя серафически партньор. Разбира се, в този период към всеки серафим се отнасяха с повишен интерес и внимание. Всички ние прекрасно знаехме, че нашият любим властелин се намира някъде във Вселената в облика на серафим, но никога не ни се отдаваше да установим неговата самоличност. Той беше идентифициран едва след прикрепването му към посвещенческата мисия на този троичен син учител. Но в течение на цялата ера към висшите серафими се отнасяха. С особена грижовност, та нали всеки от нас, нищо не подозирайки, можеше да приема при себе си властелина на Вселената, изпълняващ мисията си на посвещение в облика на създание. Така по отношение на ангелите стана извечна истина, че техният създател и управител е бил във всичко изпитан и изкушен в образа на серафим. 1194.5.1314,2 според това как всяко поредно посвещение все повече засягаше същността на низшите форми на живот Гавраил ставаше все по-тясно свързан с тези инкарнантни приключения, действайки като вселенски посредник между посветения Михаил и временния вселенски управител Емануил. 1194.6.1314,3 Михаил премина през посвещенческия път вече на три категории от своите създадени вселенски синове – Мелхиседек, Ланунандек и материалните синове. На следващия етап той низхожда до въплъщение в образа на ангел, Вис Серафим, преди да се обърне към различните степени на възходящия път на най-низшата форма от своите волеви създания, еволюиращите смъртни на времето й. Пространството. Петото посвещение. 1195.1.1314,4 преди малко повече от 300 милиона години по урантийско време изчисление ние станахме свидетели на още едно предаване на вселенските пълномощия на Емануил и на подготовката на Михаил за заминаване. Това събитие се отличаваше от предишните, този път той обяви, че мястото на неговото назначение е Увеса. Столицата на свръхвселената Орвонтон. В необходимото време нашият властелин замина, но по системата за далечна връзка не бяха предадени каквито и да са съобщения за пристигането на Михаил в резиденцията на Извечно Древния. Скоро след като той напусна Селвингтон, сред увърските съобщения действително се появи следното показателно изявление. Днес, съпровождан от Гавраил Небадонски, тук неочаквано пристигна нямащ номер възходящ странстващ със смъртен происход от Вселената Небадон с удостоверение от Емануил Селвингтонски. По своя статут това неидентифицирано същество е истински дух и то е прието в нашето братство. 1195.2.1314,5 Ако ви се наложеше да посетите днес Увърса, вие бихте могли да чуете подробните разкази за онези дни, когато тук пребиваваше Евентот, този особен и непознат странстващ на времето и пространството, известен на Увърса под това име. И този възходящ смъртен, най-малкото великолепна личност, съществуваща. Точно по подобие на възходящ смъртен, живял и достигнал духовния. Стадий на своето развитие, живееше и действаше в Увърса в течение на 11 години от стандартното време на Орвонтон. Както и неговите ближни от различните локални вселени на Орвонтон, това същество получаваше задачи и изпълняваше задълженията на духовен смъртен. Той беше изпитан и изкушен във всичко, подобно на неговите събратя, и във всеки отделен случай той оправда доверието на своите ръководители, едновременно с това неизменно внушавайки уважението на своите духовни събратя и предизвиквайки в тях преданост и възхищение. 1195.3.1315,1 в Селвингтон ние с най-голям интерес следяхме успехите на този духовен странстващ, прекрасно разбирайки, благодарение на присъствието на Гавраил, че този непретенциозен и нямащ номер духовен странстващ е не някой друг, а посветеният управител на нашата локална вселена. Тази първа поява на превъплатения Михаил в ролята на представител на една от степените на еволюцията на смъртните се превърна в събитие, което вълнуваше и очаруваше цялата Небадон. Ние бяхме чували за такива неща, но сега сами ставахме свидетели на това. Той се появи в Увърса като напълно развит и в съвършенство подготвен духовен смъртен и остана като такъв чак до заминаването на поредната група възходящи смъртни в Хавуна. После той проведе беседа с Извечно Древния, след което веднага и незабавно напусна Увърса, съпровождан от Гавраил, и скоро се появи на своето обичайно място в Селвингтон.
1.19.5.4.1315.2 едва след завършването на това посвещение ние най. После се досетихме, че Михаил вероятно възнамерява да се въплътива. Образите на различни категории от неговите вселенски личности, от висшите Мелхиседек до смъртните от плът и кръв в еволюционните светове на времето и пространството. Приблизително по това време в училищата на Мелхиседек започнаха да говорят за предполагаемото въплъщение на Михаил в облика на смъртен в плът и се появиха много разсъждения за възможния метод на такова непостижимо въплъщение. Това, което Михаил лично извърши, пребивавайки в ролята на възходящ смъртен, предизвика прилив на нов, допълнителен интерес към целия план от еволюцията на създанията, към техния възход както през локалната вселена, така и през свръхвселената. 1.19.5.5.1315.3 при все това начинът за осъществяване на тези последователни посвещения си оставаше загадка. Даже Гавриил признава, че не разбира метода, с помощта на който този райски син и вселенски създател можеше, по своя воля, да приема личността и да преживява живота на едно от своите подчинени създания. 6.6-то посвещение. 1.19.6.1.1315.4 сега, когато целият Селвинтон беше запознат с процедурата, предшестваща поредното посвещение, Михаил събра обитателите на столичната планета и за пръв път разкри оставащата част от плана за въплъщение, обявявайки, че скоро му предстои да напусне Селвинтон, за да премине пътя на Емурантиен смъртен в резиденциите на Всевишните бащи на централната планета от петото съзвездие. И след това ние за пръв път чухме обявление за това, че неговото седмо и завършващо посвещение ще бъде в плът, в облика на смъртен от един от еволюционните светове. 1.19.6.2.1315.5 преди да напусне Селвинтон и да пристъпи към своето шесто посвещение, Михаил се обърна към събралите се обитатели на сферата и замина пред погледите на всички, съпровождан от единичен Серафим и от ясната утринна звезда на Небадон. Макар че ръководството на Вселената за пореден път беше поверено на Емануил, бе извършено по-широко разпределяне на административните задължения. 1.19.6.3.1315.6 Михаил се появи в столицата на петото съзвездие като напълно развит Емурантиен смъртен с възходящ статут. А съжалявам, че не ми е позволено да засегна подробности от живота на този нямащ номер Емурантиен смъртен, тъй като това беше една от най-поразителните епохи в опита от посвещенията на Михаил даже с оглед на неговото драматично и трагично пребиваване на Урантия. На едно от ограниченията, с които бях свързан, приемайки тази задача, ми забранява да разкривам детайли от възхитителния живот на Михаил като Емурантиен смъртен на сферата Ендант. 1.19.6.4.1316.1 Когато, завършвайки своето емурантийно посвещение, Михаил се върна, ние видяхме, че нашият създател е станал такова като нас създание, че властелинът на Вселената се оказа също така приятел и отзивчив помощник на даже най-низшия тип разумни създания, обитаващи в неговите владения. Ние и преди това отбелязвахме все по-голямо усилване на гледната точка на създанието. В управлението на Вселената, тъй като този процес беше постепенен. Но това стана по-очевидно след завършването на посвещението в облика на Емурантиен смъртен и още по-забележително, след завръщането на Михаил от Урантия, където той живя като син на дърводелец. 1.19.6.5.1316.2 Гавриил ни съобщи предварително за освобождаването на Михаил от Емурантийно посвещение, във връзка с което ние устроихме в Селвинтон подобаваща среща. Много милиони същества пристигнаха тук от столичните светове на Небадонските съзвездия и повечето от обитателите на съседните на Селвинтон светове се събраха тук, за да го поздравят с завръщането към управлението на неговата вселена. В отговор на нашите многобройни приветствени обращения и изразяване на признателност за това, че един властелин е проявил толкова жив интерес към своите създания, той само отговори, аз само изпълнявах поръченията на своя отец. Аз правя само това, което радва райските синове, които обичат своите създания и всячески се стремят да ги разберат. 1.19.6.6.1316.3, но от тогава и чак до онзи час, когато Михаил пристъпи към осъществяването на своя урантийски подвиг в образа на сина човешки. Цялата Небадон продължаваше да обсъжда многобройните дела на пълновластния управител на Ендант при осъществяването на своето посвещенческо въплъщение в облика на Емурантиен смъртен, вървящ по пътя на еволюционния възход и изкушен във всичко, както и неговите събратя, събрани от материалните светове на цялото съзвездие, в което премина неговото служене. 7.7-то последно посвещение. 1.19.7.1.1316.4 В течение на 10 000 години ние очаквахме последното, седмо посвещение на Михаил. Гавриил ни учеше, че завършващото посвещение ще стане в плът, в облика на смъртен, но ние нищо не знаехме за времето, мястото и начина на извършване на този кулминационен подвиг.
1197-2316,5 обявлението, че Михаил е избрал Орантия като място за своето последно посвещение, беше направено скоро, след като узнахме за простъпката на Адам и Ева. Така, в продължение на повече от 35 000 години, вашата планета заемаше видно положение в съветите на цялата Вселена. Всички етапи на Орантийското посвещение, с изключение на тайната на инкарнацията, се осъществяваха открито. От първата до последната крачка, чак до триумфалното завръщане на Михаил в Селвингтон като върховен властелин на Вселената, се даваше най-широка вселенска гласност на всичко, което ставаше във вашия неголям, но дълбоко почитан свят. 1197-3-1316,6, макар че се досещахме какъв ще бъде методът на посвещение, чак до самата инкарнация ние не знаехме, че Михаил ще се появи на Земята като безпомощно дете. До тогава той винаги се беше появявал като напълно развит индивид, принадлежащ към тази група личности, която беше избрана преди посвещението, затова всички ние бяхме развълнувани от предаденото от Селвингтон съобщение за младенеца, родил се във Витлеем на Орантия. 1197-4-1316,7 и тогава ние не само осъзнахме, че нашият създател и приятел извършва най-опасната крачка по своя път, явно рискувайки своето положение и власт по време на това посвещение в образа на безпомощно дете, но също така разбрахме, че неговият опит, получен в това завършващо смъртно посвещение, завинаги ще го въздигне на трона като неоспорим върховен властелин на Вселената Небадон. В течение на 1/3 столетие по орантийското време изчисление всички погледи във всички части на локалната Вселена бяха приковани. Към Орантия. Всички разумни същества съзнаваха, че се извършва. Последното посвещение, и тъй като вече отдавна знаехме за бунта на Луцифер, то ние прекрасно разбирахме колко напрегната ще бъде борбата, на която беше съдено да се разгърне, след като нашият управител слезе до въплъщение на Орантия в скромния образ и подобие на смъртна плът. 1197-5-1317,1 Йешуа бен Йосиф, еврейското бебе, беше заченато й. Родено в този свят така, както и всички останали младенци преди и след него, с изключение на това, че това конкретно дете беше въплъщението на Михаил Небадонски, божествен син на рая и създател на цялата тази локална вселена от неща и същества. И тази тайна на посвещаването на божеството в човешката форма на Исус, раждането на когото в този свят във всички останали аспекти беше естествено, няма да бъде разкрита никога. Даже във вечността вие няма да узнаете начина и метода на въплъщаване на Създателя в образа и подобието на своите създания. Това е тайната на сферата на Сина, а подобни тайни се намират в изключително владение на тези божествени синове, които са преминали през опита на посвещението. 1197-6-1317,2 някои земни мъдреци знаеха за предстоящото пристигане на Михаил на Орантия. Благодарение на контактите между световете тези притежаващи духовна интуиция хора узнаха за предстоящото посвещение на Михаил на Орантия. И Серафимът, чрез промеждутъчните създания, действително извести за тази група. Халдейски свещеници, главата на които беше Арднон. Тези божии хора посетиха новороденото дете. Единственото свръхестествено събитие, свързано с раждането на Исус, беше оповестяването на Арднон и неговите другари от страна на Серафима, порано прикрепен към Адам и Ева в първата градина. 1197-7-1317,3 човешките родители на Исус бяха обикновени хора от своето време и поколение и този въплътен Божий син беше роден от жена и възпитан като обикновено дете на своя народ и век. 1197-8-1317,4 разказът за пребиваването на Михаил на Орантия, изложението за смъртното посвещение на сина създател във вашия свят излиза извън рамките и целта на настоящото повествуване. 8. След посвещенческият статут на Михаил. 1198-1317,5 След успешното завършващо посвещение на Орантия Михаил беше не само утвърден от извечно древните като пълновластен управител на Небадон, но също така и одобрен от всеобщия баща като признат ръководител на създадената от самия Михаил локална вселена. След завръщането в Селвинтон на този Михаил синът човешки и синът Божий беше провъзгласен за постоянен управител на Небадон. Отовеш се постъпи осмата декларация за владичеството на Михаил, а от рая – съвместно изявление на всеобщия баща и вечния син, което назначаваше този богочовек за едноличен глава на Вселената и предписваше на намиращия се в Селвингтон извечно единен да изрази своето решение да се върне в рая. На намиращия се в столиците на съзвездието извечно верен също беше предложено да излезе от състава на съветите на Всевишните. Но Михаил не се съгласи с заминаването на троичните синове, съветници и помощници. Събирайки ги в Селвингтон, той лично ги помоли да продължат да изпълняват своите задължения в Небадон. Те съобщиха на своите райски ръководители за
своето желание да удовлетворят тази молба и скоро след това постъпиха мандати за отчисляване от рая, завинаги свързващи тези синове на Централната вселена с резиденцията на Михаил Набадонски. 1198-2318,1 необходими бяха почти 1 милиард години по урантийското време изчисление за завършване на посвещенческия път на Михаил и за утвърждаване на неговата върховна власт в създадената от него самия Вселена. Михаил беше роден създател, той получи образование на управляващ и подготовка на администратор, но условието за установяване на пълновластие беше придобиване на опит. Така вашият неголям свят стана известен в цялата Небадон, тъй като именно тук Михаил завърши придобиването на опита, явяващ се за всеки син създател необходимо условие за получаването на неограничено управление и ръководство на създадената от самия него Вселена. Според своя възход в локалната Вселена вие ще узнаете много ново за идеалите на личностите, с които са били свързани предишните посвещения на Михаил. 1198-3318,2 завършвайки своите посвещения в образа на създания, Михаил не само утвърди своето собствено владичество, но също така разшири и еволюиращото владичество на Бог Висшия. В течение на тези посвещения синът създател не само осъществи нисходящо изследване на различните типове личности на създадените същества, но също така постигна и разкриване на разнообразно проявяващите се волеизявления на райските божества, чието съвкупно единство. Разкрито от висшите създатели, разкрива също така и волята на висшето същество. 1198-4-1318,3 тези различни аспекти на волята на божествата. Намериха своето вечно въплъщение в различните същности на седемте главни духа и всяко от посвещенията на Михаил по особен начин разкри едно от тези проявления на божествеността. При посвещението в образа на Мелхиседек той демонстрира обединената воля на Отеца, Сина и Духа, при посвещението в образа на Ланунандек, волята на Отеца и Сина, при посвещението в образа на Адам той разкри волята на Отеца и Духа, при Сейрафическото посвещение, волята на Сина и Духа, при Увърското посвещение в облика на Смъртен той отрази волята на Съвместния Извършител, при Емурантийното смъртно посвещение, волята на Вечния Син, а по време на Материалното посвещение на Урантия той. Стана въплътената воля на всеобщия баща и направи това даже в облика на смъртен от плът и кръв. 1198-5-1318,4 резултат от завършването на тези седем посвещения стана придобиването от Михаил на висше пълновластие и създаването на условия за владичество на висшия в Небадон. В нито едно от своите посвещения Михаил не разкри Бог висшия, но съвкупността от всичките седем е ново разкриване на висшето същество в Небадон. 1198-6-1318,5, придобивайки опит от нисхождането от Бог към човек, Михаил едновременно придобиваше опит от възхода от частичността на възможното проявление към върховността на крайното действие и завършеността на освобождаването на своята потенциална способност за абсолютна функция. Като син създател Михаил е пространствено. Времеви създател, но като седмоединен син владетел той е член на един от божествените корпуси, влизащи в състава на пределната троица. 1198-7-1318,6, преминавайки през опита на разкриването на повелите на Троицата, проявявани посредством седемте главни духа, синът създател премина през опита на разкриването на волята на Висшия. Разкривайки волята на Висшия, Михаил, заедно с всички останали синове владетели, навеки отъждестви себе си с Висшия. В тази вселенска епоха той разкрива Висшия и участва в претворяването на владичеството на върховността. Но ние предполагаме, че в следващата вселенска епоха той ще сътрудничи с висшето същество в първата емпирична троица във вселените на външното пространство, трудейки се за благото на тези вселени. 1198-8-1319,1 Урантия е светиня, предизвикваща чувства в цялата Небадон, главният от 10 милиона обитаеми свята, смъртният дом на Христос Михаил, властелина на цялата Небадон, планетарния. Попечител Мелхиседек, спасителя на системата, адамическия. Изкупител, серафическия другар, съратника на възходящи духове, емурантийния прогресор, сина човешки в облика на смъртна плът и планетарния принц на Урантия. И вярно е написаното във вашето свидетелство, утвърждаващо, че същият този Исус обеща някога да се върне в света на своето завършващо посвещение, света с кръста. 1198-9-1319,2 настоящият документ, описващ седемте посвещения на Христос Михаил, е 63-тото от поредицата повествувания, подготвени със съдействието на многобройни личности и разказващи. За историята на Урантия до появата на Михаил на земята в облика на смъртна плът. Настоящите документи бяха одобрени от Небадонската комисия, състояща се от 12 члена и действаща под ръководството на Емантутия Мелхиседек. Съставихме тези повествувания и ги изложихме на английски език с помощта на метода, утвърден от нашите ръководители, през 1935 година от нея по урантийското време изчисление.
книгата Урантия. Документ 119, части съдържание, документ 120. Част 4. Животът и ученията на Исус. Настоящият раздел беше подготвен от комисия от 12 промеждутъчни създания на Урантия, трудили се под наблюдението на Мелхиседек, ръководител на комисията по откровенията. В основата на повествуванията е положена информация, предоставена от вторично промеждутъчно създание, някога изпълнявало задълженията на свръхчовешки хранител на апостол Андрей. Документ 120 – посвещаването на Михаил на Урантия. Документ 121 – епохата на посвещаването на Михаил. Документ 122 – раждане и младенчество на Исус. Документ 123 – ранното детство на Исус. Документ 124 – късното детство на Исус. Документ 125 – Исус в Йерусалим. Документ 126 – двете решаващи години. Документ 127 – юношеските години. Документ 128 – Исус в периода на ранната зрелост. Документ 129 – понататъчният живот на Исус като възрастен. Документ 130 – на път за Рим. Документ 131 – световните религии. Документ 132 – в Рим. Документ 133 – завръщане от Рим. Документ 134 – преходните години. Документ 135 – Йоан Кръстител. Документ 136 – кръщението и 40-те дни. Документ 137. Очакване в Галилея. Документ 138. Подготовка на посланиците на царството. Документ 139. 12-те апостоли. Документ 140. Посвещаването на 12-те за апостоли. Документ 141. Начало на обществения труд. Документ 142. Пасхата в Йерусалим. Документ 143. Преминаване през Самария. Документ 144. В Хеврон и в Декаполис. Документ 145-4 знаменателни дни в Капернаум. Документ 146. Първото проповедническо пътешествие по Галилея. Документ 147. Кратко посещение на Йерусалим. Документ 148. Подготовка на евангелисти във Витсаида. Документ 149. Второто проповедническо пътешествие. Документ 150-3-тото проповедническо пътешествие. Документ 151 – време за очакване и обучение край морето. Документ 152 – събитията, довели до кризата в Капернаум. Документ 153 – кризата в Капернаум. Документ 154 – последни дни в Капернаум. Документ 155 – бягство през Северна Галилея. Документ 156 – пребиваване в Тир и Сидон. Документ 157 – в Кесария Филипова. Документ 158 – планината на преображението. Документ 159 – пътешествие в Декаполис. Документ 160 – Родан от Александрия. Документ 161 – продължение на беседата с Родан. Документ 162 – на празника на шатрите. Документ 163 – посвещаването на 70-те в Емагадан. Документ 164 – на празника освещения на храма. Документ 165 – начало на мисионерската дейност в Перея. Документ 166 – последното посещение на Северна Перея. Документ 167 – посещението на Филаделфия. Документ 168 – възкресяването на Лазар. Документ 169 – последната седмица от обучението в Пела. Документ 170 – Царството Небесно. Документ 171 – на път за Йерусалим. Документ 172 – отиване в Йерусалим. Документ 173 – понеделник в Йерусалим. Документ 174 – вторник сутринта в храма. Документ 175 – последната проповед в храма. Документ 176 – във вторник вечерта на Елеонската планина. Документ 177 – сряда, ден за отдих. Документ 178 – последният ден в лагера. Документ 179 – тайната вечеря. Документ 180 – прощалната реч. Документ 181 – последни наставления и предупреждения. Документ 182 – в Гецимания. Документ 183 – предателство и арест. Документ 184 – съдебното заседание на Синедриона. Документ 185 – съдът на Пилат. Документ 186 – преди разпятието. Документ 187 – разпъването. Документ 188 – в гробницата. Документ 189 – възкресението. Документ 190 – емурунтините явявания на Исус. Документ 191 – явяванията пред апостолите и другите лидери. Документ 192 – явяванията в Галилея. Документ 193 – последните явявания и възнесението. Документ 194 – посвещаването на духа. Наистината. Документ 195 – след Петдесетница. Документ 196 – вярата на Исус. Книгата Урантия. Част 4, части съдържание. Документ 121. Документ 120. Посвещаването на Михаил на Урантия.
1300-1323,1, назначен от Гавраил за наблюдение над изпълнението на новото изложение за живота на Михаил Наурантия в образа на смъртна плът, аз, Мелхиседек, ръководител на комисията по бълготкровенията, на която беше поръчано изпълнението на дадената задача. Съм упълномощен да разкажа за някои събития, непосредствено предшестващи пристигането на сина създател Наурантия, за да пристъпи към завършващия стадий от своите вселенски посвещения. Да преживее такъв живот, който е подготвен за разумните същества на неговото собствено творение, и по такъв начин да се посвети в образа на своите различни категории създадени същества е част от тази жертва, която се налага да прави всеки син създател за придобиването на пълна и върховна власт в създадената от него самия вселена от неща и същества. 1200-02-1323,2 преди началото на събитията, към описанието на които се готвя да пристъпя, Михаил Набадонски 6 пъти беше посвещавал себе си в облика на създания, принадлежащи към 6 различни категории от неговото разнообразно творение от разумни същества. След това той се подготви за низхождане на Урантия в образа на смъртна плът, най-низшата категория от неговите разумни волеви създания, за да може в облика на човек, обитател на материалния свят, да изпълни последния акт от драмата по придобиването на вселенско владичество съгласно повелите на божествените райски управители на Вселената на Вселените. 1200-03-1323,3 в хода на всяко от тези предшестващи посвещения Михаил придоби не само краен опит от една група от своите създадени същества, но и важен опит от сътрудничество с Рая, който сам по себе си беше далечен принос към неговото превръщане във властелин на създадената от самия него вселена. В течение на цялото предшестващо време в локалната вселена Михаил, бидейки син създател, можеше във всеки момент да заяви за своето лично владичество и като син. Създател имаше правото да управлява своята вселена по собствено усмотрение. В такъв случай Емануил и взаимодействащите райски синове биха напуснали вселената. Но Михаил не искаше да управлява Небадон само по своето изключително лично право на син създател. В сътрудничество с райската троица и в подчинение на нея той желаеше да се издигне по пътя на реалния опит, да се изкачи на високо стъпало във вселената, да достигне положение, което би му позволило да управлява своята вселена и да управлява нейните дела с това съвършенство на разбирането и с тази мъдрост на изпълнението, които някога ще характеризират величественото управление на висшето същество. Той се стремеше не към съвършенство на властта като син създател, а към върховността на управлението, което би станало въплъщение на вселенската мъдрост и божествения опит на висшето същество. 1200-04-1324,1 за това седемкратно посвещавайки себе си на различните категории вселенски създания в своята вселена, Михаил преследваше двоека цел. Първо, той завършваше придобиването на необходимия опит в разбирането на създанията, който се изисква от всеки син създател, за да стане пълновластен владетел. Във всеки момент съответният син създател има право да управлява своята вселена по свое собствено право, но да управлява като висш представител на райската троица той може само след завършването на седемте посвещения като вселенски създания. Второ, той се стремеше да бъде удостоен с правото да представлява максималната власт на райската троица, което е възможно само в условията на непосредствено и лично управление на локална вселена. В съответствие с това в опита на всяко от своите вселенски посвещения Михаил успешно, благосклонно и доброволно подчиняваше себе си на различно изразената воля на различните обединени лица на райската троица. Тоест по време на първото посвещение той се подчиняваше на обединената воля на Отеца, Сина и Духа, по време на второто посвещение, на волята на Отеца и Сина, по време на третото посвещение, на волята на Отеца и Духа, по време на четвъртото посвещение, на волята на Сина и Духа, по време на петото посвещение, на волята на Безкрайния Дух, по време на шестото посвещение, на волята на Вечния Син, а в течение на последното, седмото посвещение на Урантия, на волята на Всеобщия Баща. 1200-05-1324,2 за това в своето лично пълновластие Михаил обединява божествената воля на седемкратните аспекти на вселенските творци и с опита от разбирането на създанията в своята локална вселена. Така неговото управление стана израз на най-великото възможно могъщество и власт при пълно отсъствие на деспотичните проявления на тази власт. Неговата власт е неограничена, тъй като тя е основана на емпиричното сътрудничество с райските божества, неговите пълномощия са безспорни, доколкото те бяха придобити в непосредствен опит в образа на вселенски създания, неговата власт е върховна, тъй като тя едновременно въплащава в себе си седемаспектната гледна точка на райско божество и гледната точка на създанията за времето и пространството. 1200-06-1324,3 взел решение за сроковете на своето завършващо посвещение и избрал планетата, на която да се осъществи това изключително събитие. Михаил проведе обичайната подготвителна среща с Гавраил, след което се представи пред своя по-голям брат и райски съветник Емануил.
Всички пълномощия, отнасящи се към управлението на Вселената и още непредадени на Гавраил, Михаил остави на грижите на Емануил. И непосредствено преди заминаването на Михаил за инкарнация на Урантия, Емануил, поемайки управлението на Вселената по време на урантийското посвещение, се обърна със своя посвещенчески съвет, призван да стане ръководно начало за инкарнацията на Михаил, на когото скоро предстоеше да израсне на Урантия като смъртен от този свят. 1.2.0.0.7.1324.4 Във връзка с това следва да се има предвид, че Михаил взе решение да изпълни това посвещение в образа на смъртен, подчинявайки се на волята на райския баща. На сина Създател нямаше да са му нужни съвети за това посвещение, ако неговата единствена цел беше да постигне власт във Вселената, но той вече започна да изпълнява програмата по разкриване на Висшия, която включваше сътрудничество с разнообразните волеизявления на райските божества. Затова неговата власт, придобита окончателно и лично, действително би включила в себе си седемкратната воля на божеството в нейното кулминационно изражение във Висшия. По тази причина в миналите шест случая него го наставляваха личните представители на различните райски божества и техните обединения, а този път той получи указания от извечно единния, посланика на райската троица в локалната вселена Небадон, действащ от името на всеобщия баща. 1.2.0.0.8.1325.1 Желанието на този могъщ син създател още веднъж доброволно да се подчини на волята на райските божества, този път на волята на всеобщия баща, даваше пряка полза и обещаваше колосална награда. Вземайки решение да предприеме такова подчинение, Михаил беше длъжен в течение на това посвещение да познае не само природата на смъртния човек, но и волята на райския баща на всичко съществуващо. Нещо повече, той можеше да пристъпи към това уникално посвещение, бидейки не само абсолютно уверен в това, че Емануил ще се възползва от своята власт, дадена от всеобщия баща за управлението на Вселената по време на неговото отсъствие във връзка с посвещението на Урантия, но и успокоен от знанието за това. Че извечно древните на свръхвселената са осигурили безопасността на неговото владение за целия период на посвещението. 1.2.0.0.9.1325.2 Такова беше положението на нещата в този знаменателен час, когато Емануил представи своето седмо посвещенческо поръчение. От това предварително наставление на Емануил към Вселенския управител, станал в последствие на Урантия Иисус Назарянин, Христос Михаил, на мен ми е позволено да приведа следните извадки. 1.7. Посвещенческо поръчение. 1.2.0.1.1.1325.3 Мой братко Създателю, скоро ще стана свидетел на твоето седмо и последно посвещение във Вселената. Наистина предано и съвършено ти изпълни шесте предшестващи поръчения и в мен няма и сянка от съмнение, че също толкова триумфално ще премине и това последно твое посвещение, необходимо за придобиването на пълновластие. До сега ти се появяваше в сферите, където преминаваха твоите посвещения, като напълно развито същество от избраната от теб категория. Сега на теб ти предстои да се появиш на Урантия, лишената от трети покой планета, която ти избра, но не като възрастен смъртен, а като безпомощен младенец. Това ще стане за теб, приятелю мой, ново и непознато изпитание. Скоро на теб ти предстои да заплатиш пълната цена на посвещението и до края да познаеш какво представлява въплъщаването на Създател в образа на създание. 1.2.0.1.2.1325.4 Във всяко от своите предишни посвещения ти вземаше доброволно решение да подчиниш себе си на волята на трите райски божества и на техните взаимни божествени обединения. От седемте аспекта на волята на Висшия в своите минали посвещения ти се подчини на всички освен на личната воля на твоя райски баща. Сега, когато ти реши изцяло да се подчиниш на волята на Отеца в течение на своето седмо посвещение, аз, бидейки личен представител на нашия Отец, поемам на ограничените пълномощия по отношение на твоята Вселена за времето на твоята инкарнация. 1.2.0.1.3.1325.5 Предприемайки посвещението на Урантия, ти по собствена воля лиши себе си от всякаква планетарна поддръжка и от особената помощ, която би могла да ти бъде предложена от всяко от създанията на твоето собствено творение. Както благополучното придвижване по вселенския път на създадените от теб синове на Небадон изцяло зависи от теб, така и благополучното преодоляване от теб на неразкритите превратности на твоя бъдещ смъртен живот. Трябва сега изцяло и напълно да зависи от райския баща. И след като завършиш това посвещение, ти наистина ще познаеш цялото значение и дълбочинен смисъл на това вероисповедно доверие, овладяването на което ти неизменно изискваш от всички свои създания като част от съкровената връзка с теб, Създателя и Отеца на локалната Вселена. 1.2.0.1.4.1326.1 В течение на цялото свое посвещение на Урантия твоята грижа трябва да бъде само една, непрекъснатото общуване със своя райски баща. И именно в съвършенството на такава връзка светът на твоето посвещение, както и цялата сътворена от теб Вселена, ще видят новото и подостъпно разбиране на разкриването на твоя и моя баща.
Съобщи отец на всичко съществуващо. Затова ти трябва да се съсредоточиш само върху своя живот на Урантия. Аз ще нося пълната отговорност за безопасността, непрекъснатостта и ефективността на управлението на твоята вселена от този момент, когато ти доброволно снемеш от себе си пълномощията, и чак до този момент, когато, утвърден от рая, се върнеш при нас като властелин на вселената и получиш обратно от моите ръце не властта на наместник, която сега ми предаваш, а върховната власт и пълномощия в своята вселена. 1.20.1.5.1326.2 и за да си напълно уверен, че имам силата да изпълня своето обещание, прекрасно разбирайки, че съм гарант на целия рай по отношение на дадената от мен дума, аз ти съобщавам, че току-що получих разпореждане от извечно древните на Уверса, което ще позволи да се предотврати всяка опасност за духовното състояние на Небадон за целия период на твоето доброволно посвещение. Започвайки от този миг, когато се прекъсне твоето съзнание и ти пристъпиш към инкарнация в образа на смъртен и чак до момента. Когато ти се върнеш при нас като върховен и безусловен владетел на сътворената и организирана от теб вселена, в цялата Небадон няма да може да се случи нищо опасно. Съгласно разпореждането на извечно древните за срока на твоята инкарнация на мен ми се дават на ограничени пълномощия незабавно и автоматически да унищожавам всяко същество, виновно за въстание или имащо намерение да провокира бунт във вселената Небадон, докато ти отсъстваш, осъществявайки своето посвещение. Братко мой, предвид дадената ми от рая власт, неотменима от моето присъствие и разширена от съдебния мандат на Уверса, в течение на твоето посвещение твоята вселена и всички верни създания ще бъдат в безопасност. Ти можеш да пристъпиш към своята мисия само с една мисъл за новото разкриване на нашия Отец пред разумните същества на твоята вселена. 1.20.1.6.1326.3, както и във всяко от твоите предишни посвещения, бих искал да ти напомня, че приемам твоите вселенски пълномощия като брат и доверено лице. Ще се разпореждам с властта и ще се възползвам от могъществото от твое име. Постъпвам така, както би постъпил нашия трейски баща, и в съответствие с твоята искрена молба да действам именно по такъв начин вместо теб. Изхождайки от това, във всеки момент ти ще можеш да се възползваш от цялата предадена на мен власт, ако сметнеш за нужно да си я върнеш. Твоето посвещение е изцяло и във всички отношения доброволно. Като въплътен в света смъртен ти няма да притежаваш небесни способности, но даже отказвайки се от цялото свое могъщество, ти ще можеш да го възстановиш по всяко време, ако решиш да си върнеш вселенските пълномощия. Помни, че ако вземеш решение да възстановиш своето могъщество и власт, това ще стане само по силата на лични причини, тъй като аз съм жив и виж залог, чието присъствие и слово гарантира безопасност на управлението на твоята вселена по волята на твоя отец. Въстание, подобно на тези, които на три пъти се случваха в Небадон, не може да стане по време на твоето отсъствие в Селвингтон при изпълнението на даденото посвещение. За срока на продължителност на урантийското посвещение извечно древните се разпоредиха всяко въстание в Небадон автоматически да включва в себе си семето на собственото си унищожение. 1.20.1.7.1326.4, докато ти отсъстваш, изпълнявайки това завършващо и изключително посвещение, аз се задължавам, в сътрудничество с Гавраил, добросъвестно да управлявам твоята вселена, и поръчвайки ти да пристъпиш към това служене, осъществяването на божественото откровение, и да придобиеш този опит във връзка с усъвършенственото разбиране на хората, аз действам от името на моя и твоя отец и ти давам съвет, призван да те направлява в твоя земен живот към все по-добро осъзнаване на божествената мисия, с изпълнението на която ще бъде свързано твоето продължително пребиваване в плът. Две в ограниченията, свързани с посвещението. 1.20.2.1.1327.1.1. Съблюдавайки обичаите и следвайки метода на сферата на сина, в съответствие с разпорежданията на вечния син на рая, аз взех всички необходими мерки, за да можеш да пристъпиш незабавно към посвещаване в образа на смъртен съгласно плановете, формулирани от теб и предадени ми за съхранение от Гавраил. Ти ще израснеш на Урантия като обикновено дете от този свят и ще завършиш своето човешко образование, предоставен на волята на своя райски баща, ще преживееш своя живот на Урантия съгласно взетото от теб решение, ще завършиш своето пребиваване на планетата и ще се приготвиш за възход към Отеца, от когото ще получиш висшите пълномощия на властелин на своята вселена. 1.20.2.2.1327.2.2. Моят следващ съвет не засяга твоята земна мисия и вселенско откровение, макар че е тясно свързан и с едното, и с другото.
Аз ти препоръчвам, след като ти достатъчно осъзнаеш своята божествена индивидуалност, да поемеш следната допълнителна задача – формално да сложиш край на бунта на Луцифер в системата Сатания и да направиш това като син човешки. Предлагам ти, оставайки си смъртно създание от дадения свят. Своята слабост придобил могъщество благодарение на вероисповедното подчинение на волята на своя отец, с крутост да постигнеш всичко това, с което ти нееднократно се отказваше да се здобиеш чрез силата. И могъществото, което притежаваше в момента, когато избухна този греховен и неправомерен бунт. Аз бих смятал това за достойна кулминация на твоето смъртно посвещение, ти би се върнал при нас като син човешки, като планетарен принц на Урантия, както и като син Божий, върховен властелин на своята вселена. Като смъртен човек, ниш тип разумно създание в Небадон, срещни се с Калигастия и Луциферни. Осъди техните богохулни претенции и в приятия от теб скромен статут. Завинаги сложи край на позорната и умишлена лъжа на тези паднали деца на светлината. След като ти упорито се отказваше да разобличиш тези метежници, използвайки своите прерогативи на Създател, би било уместно да лишиш тези паднали синове от власт сега, в облика на низше създание от твоето творение. Така цялата твоя локална вселена с пълно право би могла ясно и завинаги да осъзнае правомерността на твоето деяние, извършено в образа на смъртен. Това деяние, което твоето милосърдие не позволяваше да прекратиш чрез силата на деспотична власт. И след като със своето посвещение създадеш условия за властване на Висшия в Небадон, ти по същество ще закриеш всички неразгледани в съда дела за всички предшестващи метежи, независимо от по-голямото или по-малко забавене във времето за реализирането на това постижение. С това всъщност ще бъдат ликвидирани всички нерешени разногласия в твоята вселена. И когато ти бъдеш снабден с правата на върховен властелин на своята вселена, твоята власт вече никога няма да може да бъде оспорена в нито една част от твоето огромно лично творение. 1-2-0-2-3-1327,33. След като прекратиш успешно урантийския метеж, в което не се съмнявам, аз те съветвам да приемеш от Гавриил титлата Планетарен принц на Урантия в знак на вечно признаване от твоята вселена на това завършващо посвещенческо изпитание. И освен това да направиш всичко, което, без да противоречи на духа на твоето посвещение, би помогнало за компенсирането на страданията и объркването, постигнали Урантия поради предателството на Калигастия и последващата простъпка на Адам. 1-2-0-2-4-1328,14. В съответствие с твоята молба, Гавраил и всички заинтересовани лица ще си сътрудничат с теб в искрения стремеж твоето посвещение да завърши с провъзгласяването на епохалния съд над дадения свят, съпровождан от завършване на епохата, възкресение на спасилите се спящи смъртни и учредяването на периода за посвещаването на духа на истината. 1-2-0-2-5-1328,25. Що се отнася до планетата на твоето посвещение и поколението хора, живеещо на нея по времето на твоето пребиваване в образа на смъртен, аз те съветвам да действаш основно като учител. Преди всичко отделяй внимание на освобождаването и укрепването на духовната природа на човека. След това на просвещаването на неразвития човешки интелект, на изцелението на човешките души и на освобождаването на човешкия разум от многовековните страхове, и след това, съобразно своята човешка мъдрост, на физическото здраве и материалното благополучие на твоите събратя в плът. Живей образцов религиозен живот, с това въодушевявайки и наставлявайки цялата човешка вселена. 1-2-0-2-6-1328,36. На планетата на твоето посвещение освободи духа на изолираните от бунта хора. Внеси нов принос във върховната власт на Висшия на Урантия, което ще разшири границите на тази власт по обширните владения на твоето лично творение. Скоро, благодарение на твоето материално посвещение в плът, ще завърши просвещението на пространствено-времеви създател. Ти ще придобиеш двойствения опит на същество, притежаващо природата на човек и подчиняващо се на волята на райския баща. По време на твоя тленен живот волята на крайното същество и волята на безкрайния създател трябва да се слеят в едно, така, както се обединяват те в еволюиращото божество на висшето същество. Изли над планетата на своето посвещение духа на истината и с това направи всички нормални смъртни от тази изолирана сфера непосредствено и напълно достъпни за служенето на частиците на нашия райски баща, действието в световете на настройчиците на съзнанието. 1-2-0-2-7-1328,47. Във всички свои дела в света на твоето посвещение. Постоянно помни, че живееш в името на просвещаването и за назидание на цялата твоя вселена. Въплъщавайки се в образа на смъртен, ти посвещаваш своя живот на Урантия, но си длъжен да преживееш този живот за въодушевяване на всяко минало, настоящо или бъдещо човешко или свръхчовешко същество във всеки обитаем свят, който е станал, става или ще става съставна част от обширната галактика, образуваща твоята административна сфера.
Твоят земен живот в образа на смъртна плът не трябва да се превърне в пример за смъртните от Урантия, живеещи в периода на твоето пребиваване на Земята, или за което и да е от последващите поколения хора, билите обитатели на Урантия или на който и да е друг свят. По-скоро твоят живот, преживян в плът на Урантия, трябва да стане вдъхновение за всички поколения живи същества във всички светове на Небадон във всички бъдещи епохи. 1.20.28.1328.58. Великата мисия, която ти предстои да осъществиш и изпиташ при въплъщаването в образа на смъртен, се заключава в твоето решение да преживееш живот, изцяло насочен към изпълнението на волята на твоя райски баща, и с това да разкриеш Бога, твоя баща, по времето на своето пребиваване в плът и на първо място, на създанията в плът. В същото време ти също така ще повдигнеш на ново ниво тълкуването на нашия баща, предназначено за свръхсмъртните същества на цялата Небадон. Степента, в която ти ще изпълняваш даденото служене, заключаващо се в разкриване и разширено тълкуване на райския баща пред човешките и свръхчовешки типове разум, твоята функция ще се заключава в осъществяването на новото разкриване на човека пред Бога. В течение на един кратък живот в плът прояви, както никога преди в цялата Небадон, трансценденталните възможности, които могат да бъдат постигнати от богопозналия човек в течение на краткото смъртно съществуване, и направи ново, просвещаващо тълкуване на човека и превратностите на неговия планетарен живот за всички свръхчовешки разумни същества в цялата Небадон за всички времена. На теб ти предстои да се появиш на Урантия в образа на смъртна плът, пребивавайки в облика на човек от своето време и поколение, да живееш така, че да демонстрираш целия свой вселенски идеал за усъвършенстван метод за висше участие в събитията на твоето обширно творение, постигането на това положение, когато Бог търси и намира човека, а човекът търси и намира Бога, при това за взаимно удовлетворение и в течение на един кратък живот в плът. 1.20.29.1329.19. Аз те призовавам винаги да помниш, че макар фактически да ти предстои да станеш обикновен човек от дадения свят, потенциално ти ще си останеш син създател на райския баща. В течение на цялото това посвещение, независимо че ще живееш и постъпваш като син човешки, съзидателните личностни атрибути на твоята божественост ще се преместят заедно с теб от Селвингтон на Урантия. В рамките на твоята воля винаги ще бъде да завършиш тази инкарнация във всеки момент след пристигането на твоя настройчик на съзнанието. До пристигането и приемането от теб на настройчик аз ще оставам гарант за целостността на твоята личност. Но след пристигането на настройчика и входа на постепенното осъзнаване на характера и значенията на своята посвещенческа мисия ти следва да се въздържаш от формулирането на каквито и да е желания, водещи до свръхчовешки дела, постижения или могъщество, имайки предвид, че твоите прерогативи на Създател ще бъдат част от твоята смъртна личност вследствие неразделимостта на тези атрибути и твоето лично присъствие. Нищо свръхчовешко няма да съпътства твоя земен живот отделно от волята на райския баща, освен ако твоето осъзнато и преднамерено волеизявление не се прояви в безусловно решение, прието от цялата твоя личност. 3. По-нататъчните съвети и препоръки. 1.20.31.1329.2. А сега, братко мой, преди да те оставя да се приготвиш за заминаване на Урантия и след като изказах съветите от общ характер, засягащи принципното изпълнение на твоето посвещение, позволи ми да допълня дадените ти пожелания с някои препоръки, появили се в резултат на консултация с Гавраил и имащи отношение към второстепенните аспекти на твоя смъртен живот. Ето какво предлагаме ние в допълнение към казаното по-горе. 1.20.32.1329.31. Следвайки идеала за смъртен земен живот, посвети също така част от своето внимание на реализацията и демонстрацията на собствения си пример за някои неща, които ще могат да окажат практическа и непосредствена помощ на твоите човешки събратя. 1.20.33.1329.42. Що се отнася до семейните отношения, придържай се към приетите обичаи за семейен живот, установени в това време и в това поколение, към което се отнася твоето посвещение. Нека твоят живот в семейството и обществото премине в съгласие с обичаите на народа, в средата на който ти реши да се появиш. 1.20.34.1329.53. Ние ти препоръчваме в своите отношения към обществения строй да насочиш своите усилия основно към възраждане на духа и освобождаване на разума. Избягвай всяко участие в икономическите и политически отношения на своето време. На първо място посвети себе си на това, твоят живот да стане идеал за религиозен живот на Урантия. 1.20.35.1329.64. При никакви обстоятелства и в ни най-малка степен. Ти не следва да се намесваш в естествената, планомерна и постепенна еволюция на урантийските раси.
Но тази забрана не следва да се разбира като ограничаване на твоите усилия да оставиш след себе си на Урантия трайна и усъвършенствана система от позитивна религиозна етика. Като на син, завършващ съдния период, на теб са ти предоставени някои предимства, отнасящи се към повишаването на духовния и религиозен статут на народите, населяващи дадения свят. 1.2.0.3.6.1330.1.5. По свое усмотрение ти следва да се солидаризираш със съществуващите на Урантия религиозни и духовни движения, но се старай всячески да избягваш официалното учредяване на организиран култ, завършена религия или създаване на групи от смъртни, обособени по етически признак. Твоят живот и твоите ученици трябва да станат общо наследство за всички религии и всички народи. 1.2.0.3.7.1330.2.6. За да не вземаш нежелателно участие в създаването на стереотипни системи от урантийски вярвания или други видове непрогресивни религиозни течения, ние също така ти препоръчваме да не оставяш след себе си на планетата писмени документи. Старай се нищо да не записваш на трайни материали, забранявай на своите другари да създават скулптурни или други изображения, отразяващи твоя образ в плът. Погрижи се да не оставиш след напускането си нищо от това, което би могло да стане почва за идолопоклонство. 1.2.0.3.8.1330.3.7. Независимо от това, че ще живееш нормален и обичаен за дадената планета социален живот като нормален индивид от мъжки пол, ти вероятно няма да встъпиш в съпружески отношения, които биха били напълно достойни и логични за твоето посвещение, но аз съм длъжен да ти напомня, че едно от инкарнационните разпореждания на сферата на сина забранява на посвещенческия син с рейски происход да оставя след себе си човешко потомство на която и да е планета. 1.2.0.3.9.1330.4.8. По отношение на всички останали детайли от твоето. Предстоящо посвещение ние те поверяваме на ръководството на вътрешния настройчик, на внушенията на човешкия проводник, вездесъщия божествен дух и на разумните съждения на унаследения и развиващ се човешки разум. Подобно съединяване на атрибутите на създание и създател ще ти позволи да преживееш за нас съвършения живот на човек от планетарните сфери, живот, който незадължително е съвършен за всеки човек от всяко поколение във всеки от световете, още повече на Урантия, но е всецело и във висш смисъл. Пълноценен в представянето на посъвършени и усъвършенстващи се светове от твоята обширна вселена. 1.2.0.3.1.0.1330.5 и така, нека твоят и моят отец, който винаги ни е поддържал във всички наши минали дела, да стане твой ръководител и опора, оставайки с теб от този момент, когато ти ни напуснеш, загубвайки съзнание за своята личност. В течение на целия период на постепенното осъзнаване на своята естествена индивидуалност, въплътена в човешка форма, и по-нататък, в течение на целия твой посвещенчески опит на Урантия до твоето избавяне от плът и възнасене от дясната страна на Отеца, до придобиването на пълновластие. Когато отново те видя в Селвингтон, ние ще те поздравим с завръщането ти като върховен и безусловен властелин на тази вселена, която ти създаде, на която служеше и която в съвършенство опозна. 1.2.0.3.1.1.1330.6, вместо теб сега управлявам аз. Поемам пълномощията в цялата небадон като временен владетел за срока на твоето седмо посвещение в образа на смъртен на Урантия. А на теб, Гавраил, аз поверявам да пазиш този, който скоро ще стане син човешки. До тогава, докато в недалечно бъдеще той се върне при мен в могъщество и слава като син човешки и син Божий. И, Гавраил, аз ще бъда твой властелин чак до завръщането на Михаил. Звезда, звезда, звезда. 1.2.0.3.1.2.1330.7, веднага след това, в присъствието на всички обитатели на Селвингтон, Михаил ни напусна и повече не се показваше на своето обичайно място, докато не се върна като върховен и личен управител на Вселената, което стана след края на преживения от него в посвещения живот на Урантия. 4. Инкарнацията, превръщането на двама в 1.2.0.4.1.1.1.1 и така, някои недостойни деца на Михаил, обвиняващи своя баща създател в егоистичен стремеж към владетелство и в своите инсинуации спуснали се до твърдения за това, че синът създател произволно и деспотично се е държал за властта за сметка на слепата преданост на въведени в заблуждение подчинени създания на Вселената, бяха принудени да млъкнат завинаги, поразени и прозрели благодарение на живота, преживян в самоотвержено служене, който синът Божий започна като син човешки и в течение на който се подчиняваше на волята на райския баща. 1.2.0.4.2.1331.2, но би било грешка да се смята, че Христос Михаил, бидейки истинско същество с двойствен происход, не беше двойствена личност. Той не беше Бог, свързал се с човек, той беше Бог, въплътил се в човек. И той винаги беше именно такова обединено същество.
Единственият прогресиращ фактор в тази недостъпна за разбиране връзка беше все по-голямото вътрешно осъзнаване и признаване от човешкия разум на факта, осъзнаването на себе си като човек и Бог. 1204-3-1331,3 Христос Михаил не се превърна в Бог постепенно. Бог не стана човек в някакъв решаващ момент от земния живот на Исус. Исус беше Бог и човек, така е било и така ще бъде винаги. Този Бог и този човек бяха и си остават един и така, както райската троица на три същества в действителност е единно божество. 1204-4-1331,4 Никога не изпускайте от вниманието си факта, че висшата духовна цел на посвещението на Михаил беше да задълбочи разкриването на Бога. 1204-5-1331,5 Смъртните на Урантия притежават различни представи за чудодейното, но ние, създанията, притежаващи статута на граждани на локалната вселена, рядко се сблъстваме с чудеса и най-загадъчни от тях са инкарнационните посвещения на райските синове. Появяването на Божия син на и във вашия свят в хода на естествен по своите външни признаци процес ние смятаме за чудо, за непонятно за нас проявление на всеобщите закони. Исус Назарянин беше чудодейна личност. 1204-6-1331,6 За и в течение на цялото продължение на това изключително преживяване Бог баща избра да проявява себе си така, както прави винаги, по обичайния начин, по нормалния, естествен и надежден начин на божествено действие. Книгата Урантия. Документ 120 части съдържание. Документ 122. Документ 121. Епохата на посвещаването на Михаил. 1201-01-1332,1 Действайки под наблюдението на комисия от 12 члена на Обединеното братство на промеждутъчните създания на Урантия, създадено със съдействието на днешния глава на нашата категория и Мелхиседек, отговорен за съставянето на настоящите документи, аз съм вторичното промеждутъчно създание. В миналото прикрепено към апостол Андрей, упълномощено да изложи събитията от живота на Исус от Назарет такива, каквито ги наблюдаваха урантийските създания от моята категория и... такива, каквито в последствие те бяха частично записани от человека, временно намиращ се под моя опека. Знаейки колко щателно неговият учител следеше за това, да не оставя след себе си записи, Андрей упорито се отказваше от разпространяването на своето повествование. Подобно отношение от страна и на другите апостоли на Исус значително забави написването на Евангелията. 1. Западът в първи век след Христа. 1201-1332,2 Иисус не се яви в този свят в епоха на духовен упадък. При неговото раждане Урантия преживяваше такъв разцвет на мисълта и религиозния живот, какъвто не познаваше за цялата постадамическа история и какъвто от тогава никога не изпита. Когато Михаил се въплати на Урантия, този свят се отличаваше с най-благоприятните условия за посвещаването на сина Създател, съществували някога на планетата преди посвещението или след него. В течение на няколкото столетия, непосредствено предшестващи тези времена, гръцката култура и гръцкият език се бяха разпространили на Запад и в Близкия изток и евреите, като левантийски народ, съвместяващ в себе си западни и източни черти, бяха прекрасно приспособени към това, да използват такова културно и езиково обкръжение за успешното разпространяване на новата религия както на изток, така и на Запад. Тези крайно благоприятни обстоятелства още повече усилваха търпимостта, с която се отличаваше римската политическа власт. Средиземноморието. 1201-1332,3 Добра илюстрация на цялото това съчетаване на световните влияния е дейността на Павел, който, бидейки по своята религиозна култура юдеин, на юдеите провъзгласи Евангелието на еврейския месия на гръцки език, докато самият той беше гражданин на Рим. 1201-1332,4 Нито преди Исус, нито след него на Запад не възникна даже далечно подобие на цивилизацията, съществувала тук в тези времена. Европейската цивилизация постигна единство и съгласуваност благодарение на необикновеното триединно въздействие на следните фактори. 1201-1432,5-1 Римската обществено-политическа система. 1201-5-1332,6-2 Гръцкият език и култура, а в известна степен и философията. 1201-1632,7-3 Бързо разпространилото се влияние на еврейските религиозни и нравствени учения. 1201-1332,8 При раждането на Исус цялото Средиземноморие представляваше единна империя. Добрите пътища, прокарани за пръв път в световната история, съединяваха много големи центрове. Моретата бяха очистени от пирати, стремително се развиваше великата ера на търговията и пътешествията.
Новият разцвет на пътешествията и търговията настъпи в Европа едва през 19-то столетие след Христа. 1211833,1, независимо от вътрешния мир и привидното процъфтяване, голяма част от гръко-римското население на империята водеше жалко и потънало в нищета съществуване. Наред с малобройната богата висша класа съществуваше нещастна и разорена нисша класа, обикновени хора. В онези дни все още я нямаше щастливата и заможна средна класа, която едва започваше да се образува в римското общество. 1211933,2, след станалите наскоро първи сблъсъци в разширяващата се римска и партянска държава Сирия, се оказа в ръцете на римляните. Във времената на Исус Палестина и Сирия преживяваха период на процъфтяване и относителен мир, оживено търговайки с земите, лежащи както на изток, така и на запад. 2. Еврейският народ. 1211333,3, евреите принадлежаха към древната семитска раса, към която се отнасяха също така и вавилонците, финикийците и новите врагове на Рим, картагенците. В течение на първата половина от първото столетие след Христа евреите бяха най-влиятелният семитски народ, който по волята на съдбата заемаше особено географско положение с всемирно стратегическо значение в света, който по това време беше управляван и организиран за търговия. 1211221333,4, много от великите търговски пътища, съединяващи античните държави, преминаваха през Палестина, благодарение на което тя стана място на съединяване, кръстопът на три континента. Сменяйки се един друг, пътешествениците, търговците и армиите на Вавилония, Асирия, Египет, Сирия и Гърция, Партия и Рим наводняваха Палестина. От незапомнени времена много керванни пътища от изтока преминаваха през една от частите на този регион, водейки към няколко удобни морски пристанища в източния край на Средиземно море, откъдето корабите возеха товари във всички крайморски страни на запада. И повече от половината от тези кервани преминаваха през неголемия галилейски град Назарет или неговите покрайнини. 1211233,5, макар че Палестина беше родината на религиозната култура на евреите и мястото на раждане на християнството, евреите бяха разпръснати по света, като живееха сред много народи и водеха търговия във всички краища на римската и партянската държави. 1211234333,6, Гърция даде езика и културата, Рим построи пътищата и обедини империя, но обхваналата целия римски свят еврейска диаспора, с нейните повече от 200 синагоги и добре организирани религиозни общини, даде културните центрове, в които новото евангелие на Небесното царство намери своето първо признание и откъдето то в последствие проникна в най-отдалечените части на света. 1211251333,7, всяка еврейска синагога допускаше съществуването на неголяма група вярващи езичници, благочестиви и боещи се от Бога хора. И именно тези прозелити съставиха основната маса от ранните християни, които бяха обърнати в новата вяра на Павел. Даже в Йерусалимския храм друговерците имаха свой богато украсен двор. Съществуваха крайно тесни културни, търговски и религиозни връзки между Йерусалим и Антиохия. В Антиохия учениците на Павел за пръв път започнаха да ги наричат християни. 1211261333,8, в това, че храмовото поклонение на евреите беше съсредоточено в Йерусалим, се заключаваше едновременно и тайната на съхраняването на техния монотеизъм и залогът за развитие и разпространяване в света на новата и разширена представа за този един бог на всички народи и баща на всички смъртни. Храмовата служба в Йерусалим олицетворяваше съхраняването на религиозно културната концепция въпреки падането на цяла поредица държавни управители, езичници и гонители на нацията. 1211271334,1, макар че в тези времена еврейският народ се намираше под владичеството на Рим, той се ползваше от достатъчно широко самоуправление. Народът, в чиято памет беше жива неотдавнашната героична освободителна борба на Юдея Макавей и неговите последователи, с нетърпение очакваше скорошното идване на още по великия освободител, дългоочаквания месия. 1211281334,2, причината за съхраняването на Палестина, царството на евреите, като полунезависима държава се заключаваше във външната политика на Рим, който се стремеше да удържи в свои ръце контрола над палестинската магистрала, съединяваща Египет с Сирия, и крайните западни пунктове на керванните пътища, съединяващи изтока с запада. Рим не желаеше в Левант да се появи някаква сила, способна да подкопае неговата по-нататъчна експанзия в тези региони. За провеждането на политиката на интриги, целта на които беше взаимното насъскване на Сирия и Египет, Селевкиди и Птолемей, беше необходимо Палестина да се укрепва като отделна и независима държава.
Политиката на Рим, упадъкът на Египет и все по-голямото отслабване на селевкидите, станало пред нарастващата сила на партия, обясняваха защо в продължение на няколко поколения на малобройни и непритежаващи власт евреи се отдаваше да запазят независимостта си както от селевкидите на север, така и от Птолемеите на юг. Тази случайна свобода и независимост от политическата власт на по-могъщите угрожаващи народи евреите отдаваха на факта, че са богоизбрани в резултат от прякото застъпничество на Яхве. При такова отношение на расово превъзходство на тях им беше по-трудно да се примирят с господството на Рим, след като тяхната страна в края на краищата попадна под негова власт. Но даже в този тъжен час евреите не можаха да разберат истината, че тяхната всемирна мисия имаше духовен, а не политически характер. 1:21:29:1334.3 Във времената на Исус на евреите беше свойствена необичайна предпазливост и подозрителност поради това, че ги управляваше другоземец, Ирод Идумеянин, със своята хитрост и интриги с римските управители завзел властта в Юдея. И макар че Ирод заявяваше за своята вярност към ритуалните обреди на юдаизма, той продължи да строи храмове на много чуждестранни богове. 1:21:21:1334.4 Благодарение на приятелските отношения на Ирод с римските управители евреите можеха безпрепятствено да пътешестват по целия свят, което им позволяваше все по-широко да разпространят новото евангелие за небесното царство даже в далечни части на Римската империя и чуждестранните държави, с които съществуваха договорни отношения. Освен това управлението на Ирод също спомагаше за понататъчното сливане на юдейската и елинистичната философия. 1:21:21:1334.5 Ирод построи пристанище в Кесария, което още повече помогна за превръщането на Палестина в кръстопът на цивилизования. Свят. Той умря в 4 година до нея и неговият син, Ирод Антипа. Управляваше Галилея и Перея в младостта на Исус и в годините на неговото служене. Подобно на своя баща, Антипа, чието управление завърши през 39 година от нея, беше велик строител. Той преустрои много градове на Галилея, включително важния център на търговията Сефорис. 1:21:21:1334.6 Галилейците не се ползваха с особено уважение сред иерусалимските религиозни вождове и учители равини. Когато се роди Исус, Галилея беше повече езическа, отколкото юдейска. 3. Езическият свят. 1:21:31:1334.7 Макар че социално-икономическото положение на римската държава беше от не най-висш порядък, устойчивият вътрешен мир и процъфтяване бяха благоприятни за посвещението на Михаил. В първи век след Христа в средиземноморския свят отчетливо се отделиха 5 социални слоя. 1:21:32:1335.1:1 Аристокрация. Висшите класи, притежаващи пари и официална власт, привилегированите и управляващи групи. 1:21:33:1335.2:2 Деловите групи. Едри търговци и банкери, търговци, големи вносители и износители, международни търговци. 1:21:34:1335.3:3 Неголяма средна класа. Макар че тази група действително беше малобройна, тя беше много влиятелна и стана нравствената опора на ранната християнска църква, която препоръчваше на такива хора да продължават да се занимават със своите разнообразни занаяти и търговия. Сред евреите много фарисеи принадлежаха към тази класа на занаятчии. 1:21:35:1335.4:4 Свободен пролетарият. Тази група имаше слабо или никакво обществено положение. Макар че тези хора се гордееха с своята свобода, те бяха поставени в изключително неизгодно положение, тъй като бяха принудени да се конкурират с труда на робите. Висшите класи гледаха на тях от високо, смятайки ги годни само за размножаване. 1:21:36:1335.5:5 Роби. Половината население на римската държава бяха роби, мнозина бяха необикновени индивиди и бързо се издигаха сред свободния пролетарият и даже сред занаятчиите. Нивото на по-голямата част от рубите, обаче, беше или посредствено, или много ниско. 1:21:37:1335.6 Превръщането в роби даже на представителите на високоразвити народи беше особеност на военните завоевания на Рим. Робът се намираше в пълна зависимост от своя господар. Ранната християнска църква се състоеше основно от представители на понизшите класи и от тези роби. 1:21:38:1335.7 Най-добрите от рубите често получаваха заплата за своя труд и, натрупвайки пари, можеха да откупят свободата си. Много от освободените роби заеха високо положение в държавата, църквата и деловия свят. Именно такива възможности направиха ранната християнска църква толкова търпелива към тази видоизменена форма на робство.
1-2-1-3-9-1335,8 в Римската империя от първи век след Христа нямаше големи социални конфликти. Най-често хората смятаха себе си за принадлежащи към тази група, в средата на която се ръждаха. Талантливите и свободни индивиди винаги имаха възможност да се издигнат от нишите във висшите слоеве римско общество, но като цяло хората бяха доволни от своя обществен статут. Те нямаха класово съзнание и не виждаха в класовите различия несправедливост или зло. Християнството по никакъв начин не беше икономическо движение, което би си поставило за своя цел да облегчи страданията на обнетените класи. 1-2-1-3-1-0-1335,9, макар че жената се ползваше с по-голяма свобода в Римската империя, отколкото в Палестина, където нейните права бяха ограничени, по своята преданост към семейството и вродената си привързаност еврейките значително превъзхождаха жените от езическия свят. 4. Езическата философия. 1-2-1-4-1-1335,10 от морална гледна точка езичниците до някъде отстъпваха на евреите, но сърцата на най-благородните друговерци представляваха благодатна почва за природната добродетел и потенциалната човешка любов, в която можеха да прораснат семената на християнството, давайки обилна реколта от нравствена устойчивост и духовни придобивки. В това време в езическия свят господстваха четири велики философии, всяка от които в по-голяма или по-малка степен възхождаше към платонизма на гърците. Ето тези философски школи. 1-2-1-4-2-1335,11-1. Епикурейска. Тази школа на мисълта беше посветена на стремежа към щастие. Най-добрите от епикурейците не се предаваха на плътски излишества. В крайна сметка тази доктрина помогна на римляните да се освободят от една от пагубните форми на фатализма. Епикурейството учеше, че хората могат да направят нещо за подобряването на своето земно положение. То успешно се бореше с невежеството и суеверията. 1-2-1-4-3-1336,1-2. Сетоическа. Сетоицизмът беше високоразвитата философия на висшите обществени класи. Сетоиците вярваха в това, че над цялата природа господства разумът съдба. Те учеха, че божествената човешка душа е божествена и че е заключена в порочно физическо тяло. Човешката душа според тях постига свобода, като живее в хармония с природата, с Бога. Така добродетелта се оказва своя собствена награда. Сетоицизмът се издигна до висок морал и от тогава неговите идеали не бяха надминати от нито една чисто човешка философска система. Макар че сетоиците заявяваха, че са Божие потомство, те не можаха да познаят Бога и вследствие на това не можаха да го намерят. Сетоицизмът си остана философия, той така и не се превърна в религия. Неговите последователи се стремяха да приведат своя разум в хармония с всеобщия разум, но те не можаха да видят себе си като деца на любящ баща. Павел в значителна степен клонеше към сетоицизма, когато писа: «Аз се научих да бъда доволен от това, което имам». 1-2-1-4-4-1336,2-3. Циници. Макар че циниците смятаха за родоначалник на своето учение Диоген от Атина, тяхната доктрина в значителна степен се опираше на останките от ученията на Емакивента Мелхиседек. Отначало цинизмът беше повече религия, отколкото философия. В крайна сметка циниците придадоха на своята религиозно-философска система демократически характер. В полетата и на пазарските площадите постоянно проповядваха своята доктрина за това, че човек може да спаси себе си, ако пожелае това. Те проповядваха простота и добродетел и призоваваха хората безстрашно да посрещат смъртта. Тези бродещи проповедници циници направиха много, за да подготвят огладналите за духовна храна хора за последващата поява на християнските мисионери. Формата и стилът, към които се придържаше Павел в своите послания, напомняха народните проповеди на циниците. 1-2-1-4-5-1336,3-4. Скептици. Скептицизмът твърдеше, че знанието е илюзорно, че убедеността и увереността са невъзможни. Това беше чисто негативно отношение, така и не получило широко разпространение. 1-2-1-4-6-1336,4, тези философии носеха полурелигиозен характер, нерядко те укрепваха духа, възпитаваха нравствеността и облагородяваха, но обикновено оставаха непонятни за простите хора. С изключение вероятно само на цинизма, това бяха философии за силните и мъдрите, а не религии на спасението за всички, включително за слабите и бедните. 5. Езическите религии. 1-2-1-5-1-1336,5 в течение на всички предшестващи векове религията беше предимно племенно или национално дело, рядко интересуващо индивида. Боговете бяха племенни или национални, а не лични. Такива религиозни системи зле удовлетворяваха индивидуалните духовни стремежи на обикновения човек.
1:2:1:5:2:1336,6 във времената на Исус на Запад съществуваха следните религии. 1:2:1:5:3:1336,7:1 Езически култове. Тези култове представляваха съчетание на елинската и латинска морфология, патриотизма и традициите. 1:2:1:5:4:1336,8:2 Поклонение на императора. Това обожествяване на човека като символ на държавата предизвикваше рязко възмущение в юдеите и ранните християни и това стана непосредствената причина за жестоките преследвания, на които биваха подлагани техните църкви от страна на римските власти. 1:2:1:5:5:1337,1:3 Астрология. Тази псевдонаука на Вавилон се превърна в религия по целия греко-римски свят. Даже в 20 век човекът още не се е освободил напълно от това суеверие. 1:2:1:5:6:1337,2:4 Мистерийни религии. Потокът от мистерийни култове се стовари над свят, жадуващ за духовна храна, нови и необичайни религии от Левант увличаха простите хора и им обещаваха лично спасение. Тези религии бързо се приемаха на вяра от низшите класи от греко-римския свят. И те направиха много за бързото разпространение на неизмеримо по-високите християнски учения, предлагащи величествена представа за божеството, съчетана с увлекателна теология за хората от интелектуален тип и проникновение с предложение за спасение на всички, включително невежото, на духовно гладно простолюдие от тези дни. 1:2:1:5:7:1337,3 Мистерийните религии сложиха край на националните вярвания и доведоха до раждането на многобройни лични култове. Независимо от своята многобройност, всички мистерии имаха общи черти. 1:2:1:5:8:1337,4:1 Митическа легенда, мистерия, откъдето и произлязоха тези названия. Като правило такава мистерия беше свързана с разказа за живота и смъртта на някакъв бог и неговото завръщане към живота, което е илюстрирано от учението на митраизма, което в течение на известно време съществуваше наред с основания от Павел християнски култ и си съперничеше с него. 1:2:1:5:9:1337,5:2 Мистериите носеха извън национален и междурасов характер. Те се основаваха на идеите на личности и братства и пораждаха религиозни братства и многобройни секти. 1:2:1:5:1:0:1337,6:3 Техните служби се съпровождаха от инициации със сложни обреди и впечатляващи със символите си поклонения. Техните тайни обичаи и ритуали бяха ужасни и отблъскващи. 1:2:1:5:1:1:1337,7:4 Но какъвто и да беше характерът на тези обреди или степента на техните излишества, тези мистерии неизменно обещаваха на своите привърженици спасение, освобождаване от злото, продължаване на живота след смъртта и вечен живот в блажените сфери, далеч от този свят на страдания и робство. 1:2:1:5:1:2:1337,8 Но би било заблуждение да се смесват ученията на Христос с мистериите. Популярността на мистериите говори за стремежа на човека към спасение и с това показва действителната жажда за лична религия и индивидуална праведност. Макар че мистериите не можаха адекватно да отолят тази жажда, те действително разчистиха пътя за последващата поява на Исус, който наистина донесе в този свят хляба и водата на живота. 1:2:1:5:1:3:1337,9 В своя стремеж да използва широко разпространената привързаност към по-добрите типове мистерийни религии Павел малко видоизмени ученията на Исус, за да могат те да станат поприемливи за широките слоеве потенциални новообърнати. Но даже предложеният от Павел компромисен вариант на ученията на Исус, християнството, превъзхождаше най-добрите от мистериите. Причините за това са няколко. 1:2:1:5:1:4:1337,10:1 Павел учеше на нравствено изкупление, на етническо спасение. Християнството посочи нов живот и провъзгласи нов идеал. Павел се отказа от магическите ритуали и обредното магиосничество. 1:2:1:5:1:5:1337,11:2 Християнството представляваше религия, стремяща се към окончателно решаване на проблемите на човека, тъй като то не само предлагаше спасение от мъките и даже от смъртта, но обеща и освобождаване от греха с последващо придобиване на праведния характер и качествата, необходими за вечен живот. 1:2:1:5:1:6:1338,1:3 Мистериите се градяха на митове. Християнството, проповядвано от Павел, беше основано на исторически факт, посвещаването на Михаил, Божия син, на човечеството.
1-2-1-5-1-7-1338,2 сред езичниците моралът незадължително биваше свързван с философията или религията. Отвъд пределите на Палестина хората рядко се замисляха за това, че свещеникът трябва да води нравствен живот. Еврейската религия, последващите учения на Исус и появилото се по-късно християнство на Павел бяха първите европейски религии, които положиха в своята основа и морала, и етиката, изисквайки от вярващите да отделят нужното внимание и на едното, и на другото. 1-2-1-5-1-8-1338,3 именно в такова поколение, изпитващо преобладаващото влияние на толкова несъвършени философски системи и объркани от толкова заплетени религиозни култове, в Палестина се роди Исус. И на същото това поколение той в последствие даде своето евангелие на личната религия, благата вест за това, че човекът е син Божий. 6. Юдейската религия. 1-2-1-6-1-1338,4 Към края на първото столетие до Христа системата на религиозна мисъл на Йерусалим претърпя известно изменение. Вследствие мощното влияние на културните учения на гърците и даже на гръцката философия. В резултат от продължителното противоборство на източната и западната школи на юдеизма Йерусалим и останалата част на Запада, а също и Левант като цяло приеха западноевропейския или видоизменения елинистичен възглед. 1-2-1-6-2-1338,5 В дните на Исус в Палестина преобладаваха три езика, простите хора говореха на един от арамейските диалекти, свещениците и равините ползваха иврит, образованите класи и по-осигурените слоеве евреи говореха основно на гръцки. Направените в Александрия. Ранни преводи от древноеврейските свещени писания на гръцки в значителна степен станаха причина за последващото господстващо положение на гръцкото направление в еврейската култура и теология. И скоро на същия този език предстоеше да се появи писанието на християнските учители. Възраждането на юдеизма започна от гръцките преводи на свещените книги на древните евреи. Това стана най-важният фактор, определил ориентацията на християнския култ на Павел на запад вместо на изток. 1-2-1-6-3-1338,6 Макар че ученията на епикурейците почти не повлияха на елинизираните еврейски вярвания, огромно въздействие оказа на тях философията на Платон и доктрината за самоотречение на сетуиците. Свидетелство за мащабното нахлуване на сетуицизма е четвъртата книга Емакавейска, проникването както на философията на Платон, така и на доктрината на сетуиците е видно от примера с премъдростите на Соломон. Елинизираните евреи привнесоха в древноеврейските писания такова алегорично тълкувание, че им беше лесно да съвместят юдейската теология с почитаната от тях философия на Аристотел. Но всичко това доведе до катастрофална бъркотия, докато с тези проблеми не се захвана Филон Александрийски, пристъпил към съгласуване и систематизация на гръцката философия и юдейска теология и към свеждането им до компактна и напълно логична система от религиозна вяра и практика. Именно това последно учение, основано върху обединяването на гръцката философия и юдейска теология, стана господстващо в Палестина в периода на живот и служене на Исус и именно него използва Павел като фундамент, на който той построи по-прогресивния и просвещаващ култ на християнството. 1-2-1-6-4-1338,7 Филон беше велик учител. От времената на Мойсей не се беше появявал човек, който да окаже толкова дълбоко влияние върху етическата и религиозна мисъл на западния свят. Човешкият род даде 7 изтъкнати учители, освоили всички най-добри елементи в съвременните етически и религиозни системи – Сифарт, Мойсей, Заратустра, Лао Цзъ, Буда, Филон и Павел. 1-2-1-6-5-1339,1 Павел осъзна и благоразумно изключи от своята основна предхристиянска теология много, макар и не всички, противоречия на Филон, следствие на неговите опити да обедини мистичната философия на гърците и доктрината на римските сетуици с законопослушната теология на юдеите. Филон продължи пътя на Павел, позволявайки му попълно да възстанови концепцията за райската троица, която отдавна вече съществуваше в юдейската теология. Само по един въпрос Павел не можеше да се сравнява с Филон или да надмине ученията на този богат и образован Александрийски еврейн. И този въпрос беше доктрината на изкуплението. Филон призоваваше да се откажат от ученията за прошката, придобивана само чрез проливане на кръв. Възможно е той също по-ясно, отколкото Павел, да осъзнаваше реалността и духовното присъствие на настройчиците на съзнанието. Но по своя произход теорията на Павел за първородния грях, доктрината за наследствения грях и вроденото зло и избавлението от него, беше частично митраистична и имаше малко общо с юдейската теология. Философията на Филон или ученията на Исус. Някои аспекти на ученията на Павел, засягащи първородния грях и изкуплението, отразяваха неговите собствени идеи. 1-2-1-6-6
1339,2 Евангелието от Йоан, последното от повествуванията за земния живот на Исус, беше адресирано към народите на Запада и излъганите в него събития в много отношения са основани на възгледите на късните александрийски християни, които също така бяха ученици на Филон. 1:2:1:6:7 1339,3 Приблизително по времето, когато живееше Христос, в Александрия стана странна промяна в отношението към евреите и тази бивша крепост на еврейството породи яростна вълна от преследвания, обхванала даже Рим, откъдето бяха изгонени много хиляди. Но кампанията на клеветата беше краткотрайна и много скоро римските власти изцяло възстановиха орязаните свободи на евреите по цялата империя. 1:2:1:6:8 1339,4 Където и да бягаха евреите от преследванията, където и да ги водеше търговията, в целия необятен свят централно място в сърцето на всеки евреин заемаше светият храм в Йерусалим. Юдейската теология се съхрани именно в йерусалимския вариант на тълкуването и изпълняването на обредите независимо от това, че няколко пъти я спасяваха от забвение своенравните вмешателства на някои вавилонски учители. 1:2:1:6:9 1339,5 до 2,5 милиона от еврейската диаспора пристигаха обикновено в Йерусалим на свои национални религиозни празненства. И независимо от теологичните или философски различия. Съществуващи между източните, вавилонски и западните, елински, евреи, всичките бяха единодушни в своето отношение към Йерусалим. Като център на тяхната религия и в постоянното очакване на идването на Месията. 7. Юдеите и езичниците 1:2:1:7:1 1339,6 Към времето на Исус сред евреите се установи твърдата представа за своя произход, история и предназначение. Отделяйки се от езическия свят с устойчивата стена на изолацията, те се отнасяха с дълбоко презрение към всичко нееврейско. Покланяха се на буквата на закона и се предаваха на самодоволство, основано на лъжливата гордост от своя произход. Те формираха предубедени представи за обещания Месия и голямата част от тези очаквания беше свързана с един Месия, който беше част от тяхната национална и расова история. За евреите от тези дни юдейската теология имаше неизменен и завинаги решен характер. 1:2:1:7:2 1339,7 Ученията и поведението на Исус, призоваващ към търпимост и доброта, противоречаха на традиционното отношение на евреите към другите народи, които те смятаха за варвари. Отношението, което евреите отдавна изпитваха към окружаващия свят, направи за тях невъзможно да приемат учението на Исуса. Духовното братство на хората. Те не желаеха да делят своя Яхвена. Равни начала с друговерците и не искаха да приемат като Божий син този, който проповядваше толкова нови и странни доктрини. 1:2:1:7:3 1340,1 Книжниците, фарисеите и духовенството държаха евреите в ужасната кабала на обредността и законничеството, кабала. Много по-реална, отколкото политическата власт в Рим. Евреите от времената на Исус не само биваха удържани в подчинение на закона, те бяха също така свързани и с поробващите изисквания на обичаите, обхванали всяка сфера на личния и обществен живот. Детайлните предписания по отношение на поведението преследваха и държаха в своя власт всеки благоверен евреин и затова не е чудно, че те веднага отхвърлиха своя съплеменник, който си позволи да пренебрегне техните свети традиции и който се осмели да се надсмива над техните отдавна почитани правила за обществено поведение. Те едва ли биха могли благосклонно да се отнесат към ученията на човека, не поколебал се да застане против догмите, които по тяхно убеждение бяха предписани от самия баща Авраам. Мойсей им беше дал техния закон и те не желаеха да правят никакви отстъпки. 1:2:1:7:4 1340,2 Към първи век след Христа устните тълкувания на закона от признатите учители, книжниците, станаха по-голям авторитет, отколкото самият писан закон. И всичко това помогна на някои религиозни вождове на евреите да настроят хората против приемането на новото евангелие. 1:2:1:7:5 1340,3 Тези обстоятелства попречиха на евреите да изпълнят своето божествено предназначение, да станат посланици на новото евангелие за религиозна независимост и духовна свобода. Те не можаха да счупят оковите на традициите. Иеремия говореше за закона, който трябва да бъде записан в сърцата на хората. Езекиил писа за новия дух, който ще живее в душата на човека, а псалмопевецът се молеше за това, Бог да вложи в сърцето чистота и да направи отново един прав дух. Но когато еврейската религия на благите дела и робското послушание пред закона доведе до застой по силата на присъщата на традиционализма бездейност, развитието на религиозната мисъл се премести на запад, към народите на Европа. 1:2:1:7:6 1340,4 И за това друг народ беше призован да носи мир.
Прогресивната теология на света, система учения, включваща гръцката философия, римския закон, древноеврейския морал и евангелието на личностната святост и духовната свобода, формулирани от Павел и основани на ученията на Исус. 1.2.1.7.7.1340.5 родилното петно на юдеизма в християнския култ на Павел беше моралът. Евреите гледаха на историята като на провидение на Бога, като на действие на Яхве. Гърците дадоха на новото учение по-ясна представа за вечния живот. В философски и теологичен аспект върху доктрината на Павел оказаха влияние не само ученията на Исус, но също така и трудовете на Платон и Филон. В областта на етиката вдъхновител на Павел беше не само Христос, но и сетуиците. 1.2.1.7.8.1340.6 Евангелието на Исус, в този вид, в който то влезе в култа на антиохийското християнство на Павел, се смеси с следните учения. 1.2.1.7.9.1340.7.1 С философските разсъждения на гръцките прозелити. На юдаизма, включващи някои от техните представи за вечен живот. 1.2.1.7.1.0.1340.8.2 С привлекателните учения на основните мистерийни култове, особено с доктрините на митраизма за избавлението, изкуплението и спасението за сметка на жертвата, принесена на един от боговете. 1.2.1.7.1.1340.9.3 Със суровия морал на традиционната еврейска. Религия. 1.2.1.7.1.2.1341.1 Населението на Средиземноморската Римска империя, Партианското царство, а също така и всички съседни народи, съществуващи във времената на Исус, притежаваха примитивни представи за географията на света, астрономията, здравето и болестите, естествено. Тях ги изумяваха нечуваните и поразителни изявления на дърводелеца от Назарет. Идеите за обладаност от духове, добри и зли, се разпространяваха не само сред хората, мнозина виждаха вселили се духове във всеки камък или дърво. Това беше век на вълшебства и всички вярваха в разпространените като нещо обичайно чудеса. 8. Предшестващите писмени свидетелства. 1.2.1.8.1.1341.2 до толкова, доколкото позволяваха условията на нашия мандат, ние се стремяхме към използването и в известна степен към съгласуването на съществуващите писмени източници, отнасящи се до живота на Исус на Орантия. Макар че имахме достъп до изгубените свидетелства на апостол Андрей и извлякохме полза от сътрудничеството си с множество небесни същества, намиращи се на земята в течение на посвещението на Михаил, особено с неговия сега вече личностен настройчик, нашата цел беше да използваме и така наречените Евангелия на Матей, Марк, Лука и Йоан. 1.2.1.8.2.1341.3 Тези новозаветни източници се появиха при следните обстоятелства. 1.2.1.8.3.1341.4.1 Евангелието от Марк. Йоан Марк написа първия, ако не смятаме записите на Андрей, най-кратък и най-прост разказ за живота на Исус. Той показа учителя в неговото служене като човек сред хората. Макар че юношата Марк беше бил на много от описаните от него места, в действителност неговият разказ е Евангелието според Симон Петър. Отначало той се сближи с Симон Петър, а по-късно с Павел. Марк написа своя разказ под влиянието на Петър и в отговор на настоятелната молба на църквата в Рим. Знаейки с какво постоянство учителят отказваше да записва своите учения по време на пребиваването си на земята в плът, Марк, подобно на останалите апостоли и други най-близки ученици, се съмняваше следва ли да ги излага в писмен вид. Но Петър чувстваше, че римската църква се нуждае от такъв писмен източник и Марк се съгласи да се заеме с неговата подготовка. Той направи много записи до гибелта на Петър. През 67 год не е и скоро след неговата смърт, съгласно одобрение от Петър план и очакванията на църквата в Рим, пристъпи към своето съчинение. Евангелието беше завършено към края на 68 година от нея. Марк пишеше, опирайки се само на своята собствена памет и на спомените на Петър. От тогава свидетелството претърпя съществени изменения, много пасажи бяха извадени, а в края беше добавен по-късен материал, заменил последната 1/5 част от първоначалното евангелие, която изчезна още преди да бъдат направени копия от оригинала. Разказът на Марк, в съвкупност с записите на Андрей и Матей, послужи като писмена основа за всички последващи евангелия, стремящи се да опишат живота и ученията на Исус. 1.2.1.8.4.1341.5.2 Евангелието от Матей. Така нареченото Евангелие от Матей представлява разказ за живота на учителя, написан за назидание на християните евреи. Авторът на това свидетелство постоянно се стреми да покаже, че много от извършеното от Исус в неговия живот е било направено, за да се сбъдне казаното от устата на пророка.
Евангелието от Матей изобразява Исус като син на Давид, който се отнася с огромно почитание към законите и пророците. 1:2:1:8:5:1341,6 Апостол Матей не е автор на това евангелие. То беше написано от Исадор, един от неговите ученици, който в работата си се опираше не само на личните спомени на Матей за тези събития, но и на изреченията на Исус, записани от Матей веднага след разпятието. Записите на Матей бяха направени на арамейски, Исадор пишеше на гръцки. Авторството на Евангелието беше приписано на Матей не с цел заблуда. В онези дни беше прието по такъв начин учениците да отдават дан на своите учители. 1:2:1:8:6:1342,1 в 40-та година от нея, преди Матей да напусне Йерусалим, за да пристъпи към проповядване на Евангелието, неговото първоначално повествование беше преработено и към него беше добавен нов материал. Това бяха лични записи, последният екземпляр от които беше унищожен при пожар в един от сирийските манастири през 416 година от нея. 1:2:8:7:1342,2 Исадор избяга от Йерусалим през 70 година от нея, след. Като градът беше обсъден от армиите на Тит, вземайки със себе си в Пела екземпляр от записите на Матей. През 71 година, живеейки в Пела, Исадор написа Евангелието от Матей. В негово разпореждане се намираха също така и първите 4/5 от повествуванието, написано от Марк. 1:2:1:8:1342,3 Евангелието от Лука. Лука, лекар от Антиохия Писидийска, беше друговерец, обърнат в християнството от Павел, и написаният от него разказ за живота на учителя се отличава от другите. Присъединявайки се към Павел през 47 година от нея, той започна да се запознава с живота и ученията на Исус. В своето повествование Лука съхрани много факти, почерпени от Павел и от други, запазвайки благодатта на Господа Исуса Христа. Лука рисува учителя като приятеля на емитари и грешници. Неговите многобройни записи бяха изложени от него под формата на Евангелие едва след смъртта на Павел. Евангелието от Лука беше написано през 8-2 година в Ахая. Той се кънеше да напише 3 книги за историята на Христа и християнството, но почина през 90 година, не успявайки да завърши втората от тях, Деяния на апостолите. 1:2:1:8:9:1342,4 Първоначално като материал за съставяне на своето Евангелие Лука използва историята на живота на Исус, разказана му от Павел. Затова Евангелието от Лука е в известен смисъл Евангелието според Павел. Но Лука имаше и други източници на информация. Той не само разпита десетки свидетели на включените в неговото повествование многобройни епизоди от живота на Исус, но имаше на свое разположение и екземпляр от Евангелието от Марк, т.е. неговите първи 4/5, повествуванието на Исадор и кратко свидетелство, записано през 78 година от нея в Антиохия от един вярващ на име Седес. Лука имаше също така и един изопачени. Многократно редактиран екземпляр записи, авторството на които се приписваше на апостол Андрей. 1:2:1:8:1:1342,5:4 Евангелието от Йоан. Евангелието от Йоан разказва много за служенето на Исус в Юдея и околностите на Йерусалим, за което не се говори в другите свидетелства. Това е така нареченото Евангелие според Йоан, син на Зеведей, и макар че Йоан не беше негов автор, той беше негов вдъхновител. Първият вариант на Евангелието няколко пъти беше поправян с цел да се създаде впечатление, че то е написано от самия Йоан. Когато се пишеше това повествование, на разположение на Йоан бяха останалите Евангелия и той виждаше, че много е пропуснато, съответно, през 1:1 година от нея, той вдъхнови своя другар Натан, гръцки еврейн от Кесария, да състави Евангелие. Йоан възстановяваше събитията по памет, а също така правеше справки и с трите вече съществуващи по това време разкази. Самият той не си водеше никакви записки. Така нареченото първо послание на Йоан беше написано от самия Йоан като съпроводително писмо към работата, която Натан изпълни под неговото ръководство. 1:2:1:8:1:1:1342,6 Всички тези автори искрено изобразяваха Исус такъв, какъвто го виждаха, помнеха или познаваха по разказите на другите. Необходимо е също така да се отчита и въздействието, което последващото приемане от тях на християнската теология на Павел оказа върху представите им за тези отдавнашни събития. При цялото си несъвършенство тези свидетелства се оказаха достатъчни за това, за период от почти 2000 години да се измени историческото развитие на Орантия. 1:2:1:2:1343,1 Забележка, изпълнявайки получената задача по-новому да изложа ученията и делата на Исус от Назарет, аз свободно използвах всички източници, включително писмени свидетелства и планетарна информация.
Ръководеше ме стремежът да подготвя разказ, способен да просвети не само днешното поколение хора, но да донесе полза и на всички бъдещи поколения. От огромните запаси от намиращата се на мое разположение информация аз избирах тази, която най-добре съответстваше на осъществяването на този замисъл. Доколкото това беше възможно, черпех своята информация само от хора. Само в случаите, когато такива източници се оказваха недостатъчни, аз прибягвах към свръхчовешки свидетелства. Ако идеите и представите, въплътени в живота на Исус, се изразяваха от човешкия разум в приемлива форма, неизменно отдавах предпочитание на такъв типично човешки начин на мислене. Макар че се стремях да коригирам словесния израз за по-доброто му. Съответствие на нашите представи за действителния смисъл ни. Истинското значение на живота и ученията на Христос, във всички свои повествования, доколкото това беше възможно, аз се придържах към неподправените човешки представи и начин на мислене. Прекрасно разбирам, че тези представи, които бяха възникнали в човешкия разум, ще бъдат поприемливи и полезни за всички останали хора. В тези случаи, когато не ми се отдаваше да намеря необходимите представи в писмени свидетелства или изрази на хора, аз прибягвах към източниците на памет в съществата от моята собствена категория, промеждутъчните създания. А когато и този вторичен източник на информация се оказваше неадекватен, без колебание се обръщах към свръхпланетарни източници. 1.2.1.8.1.3.1343.2 освен спомените, съдържащи се в повествуванията на апостол Андрей, събраните от мен записи, въз основа на които аз подготвих този разказ за живота и ученията на Исус, съдържат скъпоценни мисли и висши представи за ученията на Исус, събрани от повече от 2000 души, живели на земята в периода между Исус и съставянето на тези откровения, поточно, нови изложения. Разрешението, позволяващо да се прибягва към откровение, беше използвано само тогава, когато в човешките източници и човешките представи отсъстваше адекватна идея. В съответствие с полученото поръчение имах правото да използвам извънчовешки източници на информация или изрази само в тези случаи, когато можех да потвърдя, че всички мои опити да намеря търсения концептуален израз сред чисто човешките източници са били напразни. 1.2.1.8.1.4.1343.3 в сътрудничество със своите 11 другари. Промеждутъчни създания и под ръководството на Мелхиседек. Отговорен за съставянето на настоящите документи, аз изложих настоящото повествование в съответствие с моята собствена представа за ефективността на подреждането и съгласно избраната от мен форма за непосредствено изразяване. При все това повечето идеи и даже някои от използваните от мен сполучливи изрази се родиха в съзнанието на хора от много раси, живеещи на земята и принадлежащи на сменилите се от тогава поколения, чак до тези хора, които живеят сега, по времето на подготовката на даденото повествование. В много отношения аз не толкова съм излагах събитията, колкото влизах в ролята на съставител и редактор. Без колебание използвах тези идеи и представи за предпочитане човешки, които ми позволиха най-плодотворно да изобразя живота на Исус и по-новому да изложа неговите несравними учения в най-точни и забележителни, в най-широкия смисъл, възвишени изрази. От името на братството на обединените промеждутъчни създания на Орантия аз, с чувство на дълбока благодарност, изразявам своята признателност към всички писмени и концептуални източници, използвани от нас в следващото подолу преработено изложение за живота на Исус на земята. Книгата Орантия. Документ 121 части съдържание. Документ 123. Документ 122. Раждане и младенчество на Исус. 1.2.2.0.1.1344.1 едва ли ще бъде възможно да обясним изчерпателно всички многобройни причини, които доведоха до избирането на Палестина като място на посвещение на Михаил. И в частност да отговорим на въпроса защо изборът на непосредствено обкръжение за появата на този Божий син на Орантия падна именно върху семейството на Мария и Йосиф. 1.2.2.1344.2 изучавайки специалния доклад на Мелхиседек за статута на изолираните светове, Михаил, след като се посъветва с Гавриил, спря своя избор на Орантия като на планетата, на която му предстоеше да извърши своето заключително посвещение. След вземането на това решение Гавриил лично посети Орантия и на основание изучаването на човешките групи и изследванията на духовните, интелектуални, расови и географски особености на света и неговите народи стигна до извода, че евреите притежаваха тези относителни предимства, които позволяваха да бъдат избрани като народ за посвещение. След одобряването на това решение от Михаил Гавриил назначи и изпрати на Орантия семейната комисия на 12-те, в състава на която влизаха висши категории вселенски личности с задача да изучат семейния живот на евреите. Завършвайки своята работа, комисията представи на Гавриил, намиращ се по това време на Орантия, доклад, където се посочваха три съпружески двойки, които по мнението на комисията бяха еднакво приемливи като посвещенчески семейства за бъдещата инкарнация на Михаил.
1-2-2-0-3-1344,3. От тези три двойки Гавраил лично избра Йосиф и Мария и впоследствие се яви лично на Мария, съобщавайки благата вест за това, че е избрана като земна майка на посвещенческото дете. 1. Йосиф и Мария. 1-2-2-1-1-1344,4. Йосиф, земният баща на Исус, Йошуа бен Йосиф, беше юдеин от юдеите, макар че в него имаше много еврейска кръв, вливала се от време на време в неговото генеалогическо дърво от прародителите му по женска линия. Корените на предците на бащата на Исус водеха до времената на Авраам и чрез този достопочтен патриарх, към още по-древни наследствени линии, водещи към шумерите и нудитите, а чрез южните племена на древния син човек, към Андон и Фонта. Нито Давид, нито Соломон бяха преки предци на Йосиф, нито пък неговото родословие водеше пряко до Адам. Непосредствените предшественици на Йосиф бяха занаятчи. Строители, дърводелци, каменоделци и ковачи. Самият Йосиф беше дърводелец, впоследствие предприемач. Неговото семейство принадлежеше към древен и известен род благородни обикновени хора, в който от време на време се появяваха необикновени индивиди, отличили се във връзка с развитието на религията на Урантия. 1-2-2-1-2-1345,1 Мария, земната майка на Исус, беше потомка на древен род и сред нейните уникални предшественици бяха много от най-прославените жени в историята на урантийските раси. Макар че Мария беше обикновена жена на своето време и поколение и притежаваше напълно нормален темперамент, сред нейните предци бяха такива знаменити жени като Анун, Тамар, Рут, Вирсавия, Ансие, Клоя, Ева, Ента и Рата. Нито една еврейска жена от това време нямаше родословие, в което да влизат по-знаменити прародители или която да произхожда от по-благоприятни източници. Родът на Мария, както и родът на Йосиф, се отличаваше с преобладаването на силни, но обикновени индивиди, сред които периодически се появяваха много личности, внесли голям принос в развитието на цивилизацията и прогресивната еволюция на религията. От расова гледна точка Мария едва ли можеше да се нарече еврейка. По своята култура и вярвания тя беше еврейка, но по своята наследственост тя по-скоро беше смел сирийска, хетейска, финикийска, гръцка и египетска кръв, притежавайки по широки наследствени фактори, отколкото Йосиф. 1-2-2-1-3-1345,2 От всички двойки, живеещи в Палестина във времената на предполагаемото посвещение на Михаил, Йосиф и Мария притежаваха най-идеалното съчетание на богато расово наследство и превъзходен набор от обикновени лични качества. Според плана на Михаил той трябваше да се появи на земята като обикновен човек, такъв, когато можеха да разберат и приемат простите хора. Затова като негови бъдещи посвещенчески родители Гавраил избра именно такива хора като Йосиф и Мария. 2. Гавраил се явява на Елисавета. 1-2-2-1-1345,3 Делото на живота на Исус на Урантия в действителност беше започнато от Йоан Кръстител. Захария, бащата на Йоан, принадлежеше към еврейското духовенство, а неговата майка Елисавета се отнасяше към по-процъфтяващото разклонение на същия този крупен клан, към който принадлежеше и Мария, майката на Исус. Макар че Захария и Елисавета бяха женени от много години, те нямаха деца. 1-2-2-2-1345,4 Наближаваше краят на юни в 8 година до нея, когато веднъж по обед, приблизително 3 месеца след женитбата на Йосиф и Мария, Гавраил се яви на Елисавета, така, както по-късно той застана пред Мария. Гавраил каза 1-2-2-2-3-1345,5 Докато твоят мъж Захария стои пред алтара в Йерусалим и събралите се там хора се молят за идването на Спасител, аз, Гавраил, дойдох да ти обявя, че скоро ще родиш син, който ще стане предвестник на този божествен учител, и ти ще наречеш своя син Йоан. Той ще израсне в преданост към Господа Бога и когато възмъжее, ще зарадва твоето сърце, тъй като ще обърне към Бога. Мнозина и ще провъзгласи идването на целителя на душата на твоя народ и духовния освободител на цялото човечество. Твоята роднина Мария ще стане майка на това заветно дете и аз ще се явя и на нея. 1-2-2-2-4-1345,6 Това видение изключително изплаши Елисавета. След заминаването на Гавраил тя през цялото време мислено се връщаше към този случай, дълго размишлявайки над думите на величествения посетител, но без да разказва за отровението на никого освен на своя мъж, до следващото си посещение на Мария в началото на февруари следващата година. 1-2-2-2-5-1345,7 При все това в течение на 5 месеца Елисавета пазеше тази тайна даже от своя мъж. Узнавайки от нея за визитата на Гавраил, Захария се отнесе към чутото с голямо съмнение и дълго време въобще не вярваше в истинността на този случай, съгласявайки се неохотно да повярва чак по времето, когато той вече не можеше да се съмнява в нейната бременност.
Бъдещото майчинство на Елисавета напълно обърка Захария, но той не се съмняваше в честността на своята жена, независимо от своята преклонна възраст. Само приблизително 6 седмици преди раждането на Йоан, под въздействието на поразителен сън, Захария напълно се увери в това, че Елисавета ще стане майка на сина с предначертана съдба, на когото е съдено да подготви пътя за идването на Месията. 1:22:26:1346.1 Гавриил се яви на Мария приблизително в средата на ноември през 8 година до нея в момент, когато тя се занимаваше със стопанството в своя дом в Назарет. По-късно, когато Мария вече не се съмняваше в това, че ще стане майка, тя убеди Йосиф да разреши да отиде в град Юда, намиращ се в планините на около 6 км. На запад от Йерусалим, за да посети Елисавета. Гавриил обяви на всяка от тези бъдещи майки за своето явяване на другата. Естествено, те искаха по-скоро да се видят, да сравнят преживяванията си и да обсъдят възможното бъдеще на своите синове. В течение на 3 седмици, оставайки на гости в своята далечна братовчетка, Елисавета направи много, за да укрепи вярата на Мария в явяването на Гавриил, благодарение на което Мария се върна вкъщи поготова за своето призвание – да роди дете, предначертано от съдбата, което скоро беше съдено да подари на света под формата на безпомощен младенец – обикновено и нормално дете от обитаемия свят. 1:22:27:1346.2 Йоан се роди в град Юда на 25 март през 7-ма година преди нея. Захария и Елисавета изключително се зарадваха, осъзнавайки, че са получили син в съответствие с обещанието на Гавриил, и когато на 8-мия ден донесоха детето за извършване на обрязването, те, както беше повелено, го кръстиха Йоан. Племенникът на Захария вече беше заминал за Назарет, носейки със себе си посланието на Елисавета към Мария, където тя съобщаваше, че се е родил син, който ще бъде наречен Йоан. 1:22:28:1346.3 От най-ранното си детство родителите на Йоан. Целенасочено му внушаваха мисълта, че когато възмъжее, му предстои да стане духовен вожд и религиозен учител. И тези навеждащи на размишления думи винаги намираха отклик в сърцето на Йоан. Още като дете той можеше често да бъде видян в храма на богослуженията, които извършваше неговият баща, и значителността на това, което той виждаше, му правеше огромно впечатление. 3. Гавриил се явява на Мария. 1:22:31:1346.4 Веднъж вечерта на зале слънце, преди Йосиф да се върне в къщи, Гавриил се появи пред Мария край ниската каменна масичка и когато самообладението се върна, каза: «Аз дойдох по повеля на този, който е мой владетел и когото ти ще обичаш и възпитаваш. На теб, Мария, донесох аз благата вест, възвестявайки, че това, което е заченато в утробата ти, е предопределено от небесата и че в нужното време ти ще станеш майка на син, ще го наречеш Исус Навин и с него ще пребъде царството небесно на земята и сред хората. Не казвай за това на никого, освен на Йосиф и Елисавета, твоята роднина, на която аз също се явих и която скоро също ще роди син, ще го нарекат Йоан и той ще подготви пътя за спасителната проповед, която твоят син ще възвести на хората с огромна мощ и дълбоко убеждение. Не се съмнявай в моите слова, Мария, защото този дом е избран като смъртна обител за детето с предначертана съдба. Моето благословение ще остане с теб, могъществото на Всевишните ще те укрепи и Господ на цялата земя ще те защити. 1:22:32:1346.5 В продължение на много седмици Мария тайно размишляваше над този небесен пришелец и едва когато вече не се съмняваше в своята бременност, тя реши да разкаже за тези необичайни събития на своя мъж. Макар че Йосиф напълно се доверяваше на своята жена, чувайки за това, той много се разстрои и задълго се лиши от сън. Отначало Йосиф се усъмни в явяването на Гавриил. След това вече почти повярвал в това, че Мария действително е чула глас и е видяла облика на божествения посланик. Той започна да се тързее от съмнения, размишлявайки как е възможно такова нещо. По какъв начин човешко дете можеше да бъде дете с божествена съдба? В една от няколкото седмици, преминали в размисли, на Йосиф се отдаде да примири своите противоречиви мисли и когато и той, и Мария стигнаха до извода, че са избрани като родители на Месията, независимо от това, че божествената същност на очаквания освободител едва ли съответстваше на еврейската представа за него. След като стигнаха до това знаменателно решение, Мария побърза да навести Елисавета. 1:22:33:1347.1 След завръщането си Мария отиде при своите родители Йоаким и Анна. Двамата братя и двете сестри, както и нейните родители, винаги се отнасяха с голямо съмнение към божествената мисия на Исус, макар че в това време те, разбира се, нищо не знаеха. Заявяването на Гавриил. Но Мария все пак довери на своята сестра. Саломия, че както тя предполага, на нейния син е съдено да стане велик учител.
1:2:2:3:4:1347,2 Явяването на Гавриил пред Мария стана на следващия ден след зачеването на Исус и беше единственото събитие от свръхестествен характер, свързано с целия опит от износването и раждането на заветното дете. 4. Сънят на Йосиф. 1:2:2:4:1347,3 Йосиф се примири с мисълта, че Мария ще стане майка на необикновено дете, едва след като му се присъни дълбоко поразил го сън. В този сън пред него се яви ослепителен небесен посланик. Между другото, каза следното: Йосиф, аз дойдох по заповед на този, който властва на небесата, и съм длъжен да ти съобщя за сина, който ще роди Мария и който ще стане велика светлина в света. В него ще има живот и неговият живот ще стане светлина за човечеството. Отначало той ще дойде при своя собствен народ, но те идва ли ще го приемат, но на всички тези, които го приемат, той ще разкрие, че те са деца Божии. След този случай Йосиф по принцип не се съмняваше в разказа на Мария за явяването на Гавриил и обещанието за това, че на бъдещото дете е съдено да стане божествен посланик в този свят. 1:2:2:4:1347,4 Във всички тези посещения нищо не се говореше за дума на Давид. Не бяха направени никакви намеци за това, че Исус ще стане спасител на евреите, или за това, че на него е съдено да стане дългоочаквания месия. Исус не беше този месия, когато очакваха евреите, но той беше спасител на света. Неговата мисия се предназначаваше за всички раси и народи, а не за една единствена група хора. 1:2:2:4:3:1347,5 Йосиф не принадлежеше към родословието на цар Давид. В Мария имаше повече Давидова кръв, отколкото в Йосиф. И макар че Йосиф действително отиде в града на Давид Витлеем за регистрация в римската служба за преброяване на населението, това се обясняваше с факта, че 6 поколения преди него прародителят на Йосиф от бащина страна, бидейки сирак, беше усиновен от някой си. Цадок, пряк потомък на Давид, затова Йосиф също го причисляваха към Давидовия дом. 1:2:2:4:4:1347,6 По-голямата част от така наречените месиански пророчества на Стария Завет беше изтълкувана като отнасяща се за Исус много години след неговия живот на земята. От векове юдейските пророци провъзгласяваха идването на Спасител и в тълкуванията на последващите поколения започнаха да свързват тези обещания с новия еврейски управител, който ще седне на трона на Давид и с помощта на предполагаемите чудодейни методи на Мойсей ще направи от палестинските евреи могъща нация, свободна от чуждо господство. Освен това многообразни изрази, повсеместно срещани в свещените книги на юдеите, бяха в последствие необосновано използвани по отношение на жизнената мисия на Исус. Много изказвания на Стария Завет бяха изкривени по такъв начин, че да съответстват на някои от епизодите от земния живот на Учителя. Веднъж Исус сам публично заяви, че няма отношение към царския род на Давид. Даже думите на омъжена жена ще роди син се превърнаха в девица ще роди син. Същото се отнася и за много генеалогии както на Йосиф, така и на Мария, съставени след живота на Михаил на земята. Много от тези родословия съдържат значителна част от прародителите на Учителя, но като цяло те не са истински и на тяхната достоверност не трябва да се разчита. Ранните последователи на Исус твърде често се поддаваха на съблазънта да покажат, че в живота на техния Господ и Учител са се сбъднали всички изказвания на древните пророци. 5. Земните родители на Исус. 1:2:2:5:1:1348,1 Йосиф беше мек и необичайно добросъвестен човек, във всички отношения предан на религиозните обичаи и традиции на своя народ. Той малко говореше, но много мислеше. Нещастната участ на еврейския народ беше за Йосиф източник на огромна печал. В младостта си, в обкръжението на 8 брати и сестри, той беше повесел, но в първите години семейен живот, в детските години на Исус, той периодически се потопяваше в униние. Малко преди преждевременната му смърт характерът на Йосиф значително се подобри благодарение на растежа на благосъстоянието на семейството, след като бившият дърводелец стана процъфтяващ предприемач. 1:2:2:5:2:1348,2 Характерът на Мария беше пълна противоположност на характера на нейния мъж. Тя се отличаваше с весел нрав, почти никога не се опечаляваше и постоянно пребиваваше в радостно настроение. Мария свободно и често изразяваше своите емоции и за пръв път започна да тъгува едва след внезапната смърт на Йосиф. Още не беше се оправила от този удар, когато върху нея се стовариха тревогите и съмненията, предизвикани от необичайния живот на големия син, който така стремително се разгръщаше пред нейния потресен взор. Но в продължение на цялото това изключително изпитание Мария се отличаваше със самообладание, мъжество и достатъчно мъдрост в отношенията със своя необичаен и малко понятен първороден, а също така и с преживелите го братя и сестри. 1:2:2:5:3:1348,3 Необичайната мекост на Исус,
неговата удивителна благожелателност и разбиране на човешката природа в значителна степен преминаха към него от баща му. Своя дар на велик учител и огромната способност за справедливо негодование той наследи от майка си. По емоционалните реакции спрямо окръжаващия го свят в един от периодите на своя зрял живот Исус напомняше своя баща, ставайки замислен и съзерцателен, понякога явно потъпяйки се в печал, но по-често той се устремяваше напред, както и неговата майка, изпълнен с оптимизъм и решителност. Като цяло темпераментът на Мария постепенно ставаше преобладаващ при възмъжаването на Божествения син и обръщането към най-важните дела от зрелия период на живота му. В някои свои особености Исус съчетаваше в себе си чертите на своите родители, в други отношения в него се проявяваха чертите на единия от тях в контраст с чертите на другия. 1:2:2:5:4, 1348,4 от Йосиф Исус получи строго възпитание в традициите на еврейската обредност и придоби на обикновеното познание на свещените книги на юдеите, от Мария той наследи по широки възгледи за религиозния живот и по либерална представа за личната духовна свобода. 1:2:2:5:5, 1349,1 за онова време семействата на Йосиф и Мария получиха добро образование. За своето време и обществено положение Йосиф и Мария бяха образовани много над средното ниво. Той беше мислител, че беше стратег, способен майсторски да коригира своите планове и практично да ги осъществява. Йосиф беше черноок брюнет, Мария беше кафяволка и светлокоса. 1:2:2:5:6, 1349,2, ако животът на Йосиф не беше прекъснат, той със сигурност щеше твърдо да повярва в божествената мисия на своя старши син. Мария на смени вярваше и се съмняваше, изключително подложена на влиянието на позицията, която заемаха останалите деца, а също така и от приятелите и роднините им. Но споменът за явяването пред нея на Гавраил веднага след зачеването на детето винаги крепеше вярата. 1:2:2:5:7, 1349,3, Мария беше изкусната качка и притежаваше над средните способности по отношение на повечето домашни занаяти от това време. Тя беше добра стопанка и превъзходна майка на семейството. Както Йосиф, така и Мария бяха на лоши учители и следяха техните деца да получат добро за своето време образование. 1:2:2:5:8, 1349,4, в младостта си Йосиф беше нает от бащата на Мария за построяване на пристройка към неговия дом и веднъж, по време на обяд, Мария подаде на Йосиф чаша вода, така започна познанството на тези двама души, на които беше съдено да станат родители на Исус. 1:2:2:5:9, 1349,5, в съответствие с еврейските обичаи Йосиф и Мария направиха сватбата в дома на Мария в околностите на Назарет, когато Йосиф навърши 21 години. С този брак завърши обичайният период на ухажването, продължило почти 2 години. Скоро те се преместиха в своя нов дом в Назарет, построен от Йосиф с помощта на двама от неговите братя. Домът стоеше в подножието на близкия хълм, от който се откриваше чудесна гледка над околната селска местност. В този специално подготвен дом младите и пълни с надежди родители се готвеха да посрещнат заветното дете, без да се досещат, че това знаменателно събитие, имащо значение за цялата вселена, ще стане по време, когато те ще се намират далеч от дома, в юдейския град Витлеем. 1:2:2:5:1:0, 1349,6, по-голямата част от семейството на Йосиф вярваше в ученията на Исус, но малцина от членовете на семейството на Мария вярваха в него, докато той не си отиде от този свят. Йосиф беше посклонен да се придържа към духовната представа за очаквания Месия, но Мария и нейното семейство, особено нейният баща, се придържаха към идеята за това, че Месията трябва да бъде световен спасител и политически управител. Предците на Мария бяха видни участници в движението на Емакавите, което в това време беше все още недалечно минало. 1:2:2:5:1:1, 1349,7, Йосиф твърдо се придържаше към източните или вавилонски възгледи за юдаизма. Мария явно клонеше към полиберални и широки западни или елинистични тълкувания на закона и пророците. 6. Думът в Назарет. 1:2:2:6:1, 1349,8, думът на Исус беше недалеч от хълма, извисяващ се в северната част на Назарет на известно разстояние от извора, който се намираше в източната част на града. Семейството на Исус се засели в покрайнините на града, което в последствие му даваше прекрасна възможност често да ходи на разходки в околностите и да се изкачва до върха на съседното възвишение, най-високия от всички хълмове на Южна Галилея, ако не се смята планинската верига Тавор на изток и приблизително също толкова високият хълм Найн. Техният дом се намираше малко на юг и източно от южната издатина на този хълм и приблизително по средата между основата на това възвишение и пътя, водещ от Назарет за Кана. Освен походите до върха на хълма Исус обичаше да ходи на разходка по една тясна пътечка около основата на хълма в северо-източна посока до място, където той се съединяваше с пътя към Сефорис.
1226-2350,1 Домът на Йосиф и Мария представляваше едностайна каменна постройка с плосък покрив и пристройка за животните. Домашната мебелировка се състоеше от ниска каменна маса, глинени и каменни съдове и дълви, тъкачен стан, светилник, няколко малки столчета и спални дюшеци на каменния пот. В задния двор редом с пристройката за животни имаше навес, намиращ се над огнище и мелница за смилане на зърно. За управление на мелницата се изискваха двама души, единият мелеше, а другия сипваше зърното. Като малко момче Исус често сипваше зърно в мелницата, а майка му въртеше воденичния камък. 1226-3350,2 по-късно, когато семейството нарасна, всички членове обикновено се събираха да се хранят около разширената каменна маса, клекнали, те си вземаха храна от общото блюдо или гърне. През зимата по време на вечеря масата се осветяваше от малка широка глинена лампа, напълнена с зехтин. След раждането на Марта Йосиф направи към дома пристройка, голяма стая, която през деня се използваше като дърводелска работилница, а вечерта като спалня.